31. Физическото претърсване на района беше описано в 4 различни папки по 4 различни начина – от местната полиция, от щатската полиция, от пилотите на Националната гвардия и от ФБР. Рапортът от хеликоптера беше кратък и безполезен. Маргарет Кол била облечена с зелена рокличка – факт, който малко помага на фона на избоялата царевица в началото на лятото. Освен това пилотът не беше слизал под 300 метра височина, за да предпази младите растения от вихъра на витлата. Издирването на изчезнало дете си има определени правила, дори и в селско-стопанските райони. От въздуха не бяха забелязали нищо. Нито прясно разкопана земя, нито блясък от хромираните части на колелото, нито изпотъпкани ниви. Просто един океан от царевица. Чиста загуба на време и авиационно гориво. Местната и щатската полиция бяха проверили 40 ферми. Отначало, още след мръкване, бяха използвали рупор, а на следващата сутрин бяха посетили всяка ферма по-отделно и бяха разпитали живеещите в нея с молба да проверят всички допълнителни постройки. Местните хора бяха откликнали с голямо желание. Само една възрастна двойка бе признала, че не е проверила имота си както трябва, и това накарало полицаите да направят оглед на място. Не открили нищо. Мотелът също бил претърсен, бунгало по бунгало. Не пропуснали дори контейнерите за смет в търсене на някакви улики. Фермата на братята Дънкан се споменаваше в 3 от рапортите. Всички бяха ходили там, с изключение на хеликоптерния екип. Първо местната полиция, после местната и щатската заедно, след това само щатската, а накрая и ФБР. Доста посещения за такова малко място. Претърсването било интензивно и внимателно, може би защото малкият имот предизвиквал по-голямо подозрение. Въпреки че от тогава бяха изминали 25 години, Ричър ясно го усещаше между редовете. Селски ченгета. Объркани и неориентирани. Сякаш братята Дънкан бяха ненавиждали земята си. Сякаш, ако можеха, биха се отървали от всеки излишен метър от нея. На практика бяха запазили само алеята, която водеше към къщите им. С малко банкет отстрани и няколко квадратни метра под основите на сградите. Това беше всичко. От друга страна, мястото бе толкова малко, че претърсването му не представлявало проблем. Рапортите бяха много подробни. Купчините гради за оградата били проверени една по една. Чакълът бил разровен. Верига от хора обходили терена метър по метър, забили очи в земята. Кучетата го обиколили десетина пъти, дошейки буквално всичко, сантиметър по сантиметър. Но не открили нищо. Издирването продължило вътре в къщите. Двойно по-интензивно и сериозно в сравнение с външния оглед. Ричър беше претърсвал достатъчно къщи, за да знае колко трудно е това. Но никога не го бе правил 4 пъти един след друг, с различни екипи, които не жалят труда си. Бяха проверили цялото обзавеждане, кухините, стените и подовата настилка. Той знаеше защо са го направили, въпреки че рапортите не споменаваха нищо. Със сигурност обаче бяха търсили не само изчезналото дете, но и части от него. Не бяха открили нищо. ФБР бе изпратило екип опитни криминалисти, които бяха действали според правилата на 80-те години. Резултатите бяха прилежно описани в дълъг документ на официална бланка, чието фотокопие беше приложено към делото. Събрани били косми, фибри и влаканца, всяка гладка повърхност била проверена за отпечатъци с най-съвременното оборудване за онова време. С самолет от Денвър докарали специално обучено за издирване на трупове куче, което върнали обратно, след като то не подушило нищо. В продължение на 12 часа без прекъсване къщите и пространството около тях били изследвани от криминалисти с различни умения. Не открили нищо. Ричър затвори папката и в душата му се промъкна онова странно чувство, което със сигурност бяха изпитали и разследващите екипи преди много години. Чувството, че досието изстива. На 100 км на север Дороти Кол стоеше пред мивката и миеше съдовете от вечерята си. Чинията, вилицата и ножа, после чашата. Накрая изтърка тавичката, която беше използвала за котлета. Подсуши всичко с суха ленена кърпа, после прибра чинията и чашата в шкафа, сребърните прибори в чекмеджето и тавичката под мивката. Изхвърли използваната салфетка в кофата за буклук, избърса масата и пъхна стола под нея. После излезе навън за глътка чист въздух. Възнамеряваше да поседи малко, а после да си легне. Беше решила да стане рано сутринта и да отскочи до мотела.
Мистер Винсент със сигурност щеше да се нуждае от помощ, за да оправи счупеното огледало зад бара. А може би щеше да залепи изчупената дръжка на чашата с логото на НАСА. Ричард седеше сред разхвърляните папки на пода в хотелската стая. Часът беше 10 вечерта. Бе свършил работата доста преди полунощ. Стана, прибра документите обратно, а после подреди 11-те кашона в средата на стаята. Две купчини по 4, една от 3. Пристъпи към телефона на нощното шкафче, натисна деветка за външна линия, а после набра оператора, който Дороти Кол беше използвала преди 25 години, за да съобщи за изчезналото дете. Оказа се, че номерът е същият и все още действа. Когато насреща вдигнаха, той поиска да го свържат с Холк. Ей така, без да се надява, че може да го хване. Но след едно остро изштракване и кратка пауза полицаят вдигна слушалката. Приключих, рече Ричард. Открили нещо? Свършили сте отлична работа. Няма от какво да се безпокоиш. Аз мисля да тръгвам. Толкова скоро. Няма ли да останеш за нощния живот? Аз съм обикновен човек. Предпочитам тишината и спокойствието. Добре. Остави кашоните там. По някое време ще минем да ги приберем. Предпочитам да ги върнем в мазето още през нощта, преди да са разбрали онези книжни плъхове. После си измивам ръцете. Ни чул, ни видял. Мисията приключена. Задължен съм ти, рече Ричард. Забрави, отвърна Холк. Направи каквото можа. Надявах се да имам повече късмет. След тези думи Ричард прекъсна връзката, грабна шубата от закачалката и излезе. Трябваше да прекоси целия коридор от дъното до изхода, а после да заобиколи сградата и да стигне до паркинга. Стълбището от втория етаж свършваше малко преди фоайето, заемайки мястото на още една стая, разбира се, ако сградата беше едноетажна. Някакъв тип слезе по него и също тръгна към изхода. Беше един от онези, които се регистрираха преди 2 часа. Дребен и небръснат, с измачкани дрехи. Вероятно и ранец. Ричард срещна погледа му и любезно кимна. После отвори вратата и го пропусна пред себе си. Мъжът отново го погледна. В очите му проблесна нескрит интерес. Ричард пое наляво с намерението да заобиколи сградата. Иранецът направи същото, което беше съвсем нормално предвид двете коли на паркинга. Кадилакът на Сет Дънкан и един тъмносин Шевролет. Агенциите за коли под наем предлагаха хиляди такива. Тъмносин Шевролет. Ричард спря на място. Онзи също спря. 32. Никой не знае за колко време се оформят мислите ни. Някои твърдят, че става чрез електроимпулси, които пронизват нервите с скоростта на светлината, но това е просто прехвърляне, нещо като доставка на поща. Буквата се изписва в съзнанието, а после оживява благодарение на химическата реакция между 2 компонента, подобно на оловото и киселината в автомобилния акумулатор. Но вместо да изпрати 12 жалки волта като сигнал за някакво действие, мозъкът наводнява организма с хиляди незабележими сигнали едновременно, тъй като мислите не се появяват задължително една след друга. Те идват на куп, като водопад или експлозия, придвижват се паралелно, блъскат се, състезават се, борят се за превъзходство. Зърнал тъмносиния Шевролет, Ричард моментално го свърза с разказа на Винсент в мотела и с двамата непознати, които беше видял от хамбара на Дороти. Едновременно с това, в същия миг, той отхвърли тази връзка, като си напомни, че Шевролетът е много популярна кола, тъмносиният цвят – също. Пак в рамките на този миг той си спомни за двамата еднакви навъншен вид иранци и другите двама еднакви араби, които беше зърнал в фоайето на хотела. И в главата му се появи съвсем конкретен въпрос – случайна ли бе появата на тези странни двойки в затънтения хотел в Небраска, и то посред зима? Отговорът беше – не, разбира се. От което следваше, че някъде наблизо трябваше да има и трета двойка, не задължително онази, която се беше появила в фермата на Дороти. Връзка между тези 6 мъже очевидно съществуваше, колкото и невероятно да изглеждаше това. Докато гледаше как мъжът насреща му изпуска ключовете от колата и плъзва ръка в джоба на пълтото си, той изведнъж си даде сметка, че мъжете от фермата на Дороти не са отседнали в мотела на Винсент, което автоматично означаваше, че са тук, в Кортиард Мариот, единствения хотел в радиус от 100 км. Разумно беше да се допусне, че шевролетът на паркинга е техен, което от своя страна означаваше, че иранецът на среща му вероятно е свързан с тях и това автоматично го превръщаше във враг.
Без да има представа как и защо, Ричард внезапно осъзна, че думичката вероятно не означава нищо в смисъла на гражданското право, а едновременно с това си спомни за трупания с години опит, който сочеше, че хора като този ранец посягат към джоба си на някой пуст и тъмен паркинг по четири основни причини. Да повикат помощ по мобилния си телефон, да извадят паспорт или служебна карта с цел да демонстрират своята невинност или власт, да измъкнат нож или да измъкнат пистолет. Същевременно Ричард си даваше сметка, че реагирането с груба сила на първите две причини би било непростимо, докато същата реакция на останалите две бе единственият начин да си спаси живота. Мисли под формата на водопади и звездни експлозии, които се блъскат за предимство. Нека сбъркам, но да остана жив. Ричард реагира. Той рязко се извъртя и умрукът му се стрелна отдолу нагоре към гръдния кош на иранеца. Химическата реакция в мозъка, едновременната трансмисия на импулси и химическата реакция във всяко мускулче от левия глезен до десния юмрук се осъществиха за хилядна от секундата. И това беше добре, защото ръката на противника потъна още по-дълбоко в джоба на палтото. Неговата нервна система реагираше не по-бавно от тази на Ричард. Лакътят му се стрелна нагоре и назад, опитвайки се да извади онова, което се криеше в джоба му – нож, пистолет, телефон, шофьорска книжка, паспорт, служебна карта на държавен служител или съвършено невинно писмо от Техеранския университет, удостоверяващо, че приносителят му е световно известен експерт по растителна генетика и почетен гост на щата Небраска, обещал да увеличи стократно добивите от царевица и да ликвидира недостига от храни по света. Но това вече нямаше значение, защото юмрукът на Ричард светкавично се насочваше в целта. Независимо от паниката в очите на иранеца, която пролича ясно дори и в мрака, независимо от факта, че мургавата му лукосмена рука вече се измъкваше от джоба, а пръстите му бяха увити около нещо голямо и черно. Ударът на Ричард достигна целта. 120 кг телесна маса, огромен юмрук, ужасяващ по силата си удар. Ципът на палтото на иранеца потъна в гръдната кост, тя от своя страна потъна в гръдната кухина, а естествената гъвкавост на ребрата й позволи да се придвижи сантиметри навътре. Създалото се огромно налягане изтласка въздуха от дробовете, хидростатичният шок върна кръвта обратно в сърцето, главата клюмна напред, раменете се изпънаха в обратна посока, тялото се повдигна от земята. Главата се люшна назад и глухо издумка в дебелото стъкло на някаква витрина, ръцете и краката увиснаха. Тялото се стовари на земята като парцалена кукла, нещо тежко изтрака и се плъзна по асфалта. Ричард го погледна с крайчеца на окото си. Не беше нито телефон, нито нож, а полуавтоматичен Глок 17, черен, тежък, застрашителен. Той се плъзна на 2-3 метра от тях, далеч от обсега на собственика си. Беше обезвреден. Отчасти заради разстоянието, отчасти защото иранецът лежеше на земята и не помръдваше. Всъщност изглеждаше като човек, който никога повече няма да помръдне. Случило се беше нещо, за което Ричард само беше чувал. Приятелите му лекари в армията го наричаха Цоммотио Цордис, медицинското наименование на нискоенергийната травма в стената на гръдния кош. Нискоенергийна единствено в смисъл, че не е била причинена от изстрел или при автомобилна катастрофа, а от силен удар с бейсболна или футболна топка, директен удар в гърдите при ръкопашен бой или падане от високо върху тъп предмет. Лабораторните експерименти върху животни сочеха, че всичко зависи от късмета и тайминга. Електрокардиограмите показват вълни, свързани с сърдечния ритъм. Една от тях се нарича вълна и когато ударът бъде нанесен, когато тази вълна е на 15-30 милисекунди преди върха си, може да се стигне до фатална аритмия, която спира сърцето с ефективността на масиран инфаркт. А във високо стресова ситуация, каквото е и умручното стълкновение на празен паркинг, сърцето бие с по-ускорен ритъм от нормалния и пиковите стойности на вълната са много по-чести, 2, а понякога и 3 пъти в секунда. Иранецът лежеше неподвижно. Не дишаше. Без видим пулс. Без признаци на живот. Военните лекари препоръчват първа помощ чрез вдишване уста в уста и сърдечен масаж 80 пъти в минута. Но едно от правилата на Ричард гласеше никога да не свестява човек, който е насочил пистолет в него. Най-твърдото му правило. Затова изчака една минута, а после стисна с палец и показалец изпъкналата артерия на шията на иранеца. 4 минути без кислород бяха фатални за мозъка. За всеки случай Ричард му отпусна 5.
Беше клекнал над тялото и се оглеждаше, напрегнал слух. Никой не реагира. Никой не се появи. И ранецът умря. Слабото напрежение на изпадналото в безсъзнание тяло бавно отмина, заменено от типичната тежка отпуснатост на труп. Ричард се изправи и отиде да прибере ключовете от колата и пистолета. Оказа се, че въпреки логото на Шевролет на ключодържателя, ключовете не бяха за тъмносинята импала. Тя не реагира въпреки сигналите на дистанционното. Глокът беше почти нов и напълно зареден. 17 лъскави 9 мм патрона парабелум в пълнителя, плюс един в цевта. Ричард го пусна в джоба си при отвертките, а после тръгна към паркинга пред хотела. На дистанционното реагира жълт Шевролет, модел Малибу, който примигна с четирите си мигача и ключалките му изщракаха. Беше нов, без екстри, добре почистен. Типична кола под найем. Ричард седна зад вулана, измести седалката максимално назад и завъртя ключа. Резервоарът беше почти пълен. Документите за найем бяха в преградата на страничната врата. Колата бе наета същия ден на името на някаква фирма от Лас-Вегас, която не му говореше нищо. В стойките за чаши имаше две бутилки минерална вода. Едната преполовена, другата запечатена. Той изкара колата на заден ход, заобиколи сградата на хотела и спря така, че тялото на мъртвеца да остане между нея и стената. Намери бутона за отваряне на багажника и го натисна. Капакът отскочи с меко щракане. Багажникът не беше особено голям, но и ранецът беше дребен. Ричард отиде при трупа и претърси джобовете му. Телефон, нож, портфейл и носна кърпа. Плюс шепа монети на стойност около долар. Остави монетите и извади батерията на телефона, която пъхна в един от джобовете на мъртвеца. Самия телефон сложи в друг джоб. Ножът беше сгъваем, синкрустирана с седе в дръжка. Тежък, солиден и остър. Много добро качество. Пъхна го в собствения си джоб, онзи, в който държеше френския ключ. После отвори портфейла. В него имаше почти 400 долара в брой, 3 кредитни карти и шофьорска книжка от щата Невада, издадена на името Асгар Арат Сепер с адресна регистрация в Лас-Вегас. Снимката беше приемлива. Кредитните карти бяха на същото име. Парите бяха нови 20 тачки, вероятно наскоро изтеглени от банкомат. Ричард ги прибра, избърса портфейла с носната си кърпа, а после го върна в джоба на мъртвеца. Хвана го за колана и яката, с намерението да го прехвърли в багажника на жълтия Шевролет. После спря. Хрумна му по-добра идея. Пренесе трупа до кадилака на Сет Дънкан, отвори огромния багажник и го сложи вътре. Затръшна капака и се настани зад вулана. Използва кърпичката да почисти всичко, до което се беше докосвал в купето. Лостът за скоростите, огледалото, бутоните на радиото, ръчките на вратите отвън и отвътре. После излезе, натисна дистанционното и се върна обратно при Шевролета. Макар и жълте на цвят, тази кола беше съвсем анонимна. Местно производство, тукашни номера, конвенционално купе. Може би по-незабележима от кадилака въпреки яркия цвят. И може би по-малко желана от автократците. Обикновено пришълците с ножове и пистолети в джобовете се държаха доста по-кротко от разгневените местни жители. Той се огледа внимателно във всички посоки. Наляво и надясно, напред и назад. Всичко изглеждаше спокойно. Студ, тишина и влажен нощен мрак. Седна зад вулана и бавно напусна паркинга с изключени светлини. Измина разстоянието до края на Макнали стрит и намали ход. Наляво, след 100 км в южна посока, щеше да стигне до 80, широката и бърза магистрала с 6 платна, която стигаше чак до Вирджиния на изток. Надясно бяха 40-те ферми и братята Дънкан, Аполо и Ниелинор, докторът и съпругата му, Дороти Кол. Също на 100 км от тук, но в северна посока. Време за решение. Наляво или надясно? На юг или на север? Включи фаровете, зави надясно и пое по обратния път на север. 33. Братята Дънкан и Сет напуснаха кухнята на Джонас и се прехвърлиха в кухнята на Джаспър просто защото там имаше една почти пълна бутилка Нот Крик. Настаниха се около масата, почти опрели лакти. Пред тях имаше дебели стъклени чаши с по два пръста кехлибарена течност. Отпиваха бавно и разговаряха тихо. До пристигането на доставката оставаха някъде между 12 и 24 часа. По това време обикновено празнуваха. Но този път бяха доста по-кротки. Къде ли се намира сега? Подхвърли Джонас. Спрял е някъде за през нощта, отвърна Джейкъб. Поне така се надявам. Близо до границата.
Ще потегли отново чак на разсъмване. Сега няма нищо по-важно от благоразумието. 800 км, уточни Джонас. 10 часа път, а може би и повече. Без да броим непредвидените случайности. За колко време може да се прочете едно полицейско досие? Попита Джаспър. Добър въпрос, въздъхна Джейкъб. Разбира се, аз му отделих нужното време. Специално това досие със сигурност е огромно. Трябва да са го складирали някъде. Да приемем, че служителите започват работа в 9 сутринта и си тръгват в 5. Това означава, че изчитането ще започне някъде утре по обед. Той ще разполага с 5 часа утре и може би с всичките 8 в други ден. Предполагам, че ще му бъдат достатъчни. Значи няма да се върне, преди да изтекат 48 часа. Не мога да бъда сигурен. Само предполагам. И така да е, ние пак разполагаме с достатъчно време. Той изобщо няма да се върне, обади се Сет Дънкан. Защо да го прави? Стотици хора са изчели това досие и са убедени, че в него няма нищо нередно. Той не е 100 пъти по-умен от тях, нали? Няма как да бъде. Никой не отговори. Какво? Попита Сет и бавно огледа лицата им. Не е нужно да бъде по-умен от когото и да било, синко, рече с въздишка баща му. Още по-малко пък 100 пъти. Достатъчно е да мисли по друг начин. Да гледа отстрани. Но всички знаем, че доказателства няма. Съгласен съм, каза Джейкъб. Но тъкмо там е работата, че не става въпрос за нещата в досието, а за онези извън него. Малибото беше колкото половин кадилак. 4 цилиндъра вместо 8, 1 тон вместо 2, двойно по-късо. Но вървеше добре, без никакви проблеми. Не че Ричард му обръщаше внимание. Мислеше за мъртвия и ранец и за шансовете да улучи вълната. Човекът беше дребен като птичка, а той беше свикнал да възприема противниците си за своя противоположност, както в физическо, така и в психологическо отношение. Тоест, дребният иранец на паркинга трябва да е бил нервен и напрегнат, а пулсът му да е достигал 180 удара в минута. Това означаваше, че споменатите вълни са връхлитали една след друга, три пъти в секунда. Или, казано иначе, шансовете му да улучи някоя от решаващите предпикови паузи, продължаващи едва 15 милисекунди, са били около 45 на 1000, или около 1 на 20. Лош късмет. Най-вече за иранеца. Но не и повод за съжаление. При всички случаи Ричард щеше да бъде принуден да го ликвидира, може би с цената на няколко сърдечни удара в повече. Това беше неизбежно. При изваден пистолет нямаше да има друг избор. Но все пак това му се случваше за пръв път. Дай Боже, и за последен. Защото беше сигурен, че следващият му противник щеше да бъде футболист. Членовете на фамилията Дънкан вече трябва да бяха научили, че е заминал. Вероятно отдавна бяха хванали доктора и го бяха принудили да пропее. Те бяха реалисти и проявяваха предпазливост. Това означаваше, че петима от здравеняците им щяха да почиват, а шестият щеше да остане на пост край пътя. Точно с него трябваше да се разправи. Но не чрез цомоти от сордис. Нямаше да го удря в гръдния кош. Не и в този живот. По-добре да му счупи ръката. Малибото мъркаше по пътя. След 15-ина километра Ричард започна да се оглежда за крайпътното заведение на банкета. Онова, дървеното, наречено килиите. Извън града, върху ничия земя. Може би нарочно, за да се избегне издаването на разрешителни. Фаровете на колата образуваха светли тунели във влажната мъгла. След няколко минути се появи някакво конкурентно сияние. Далеч напред, вляво. Неон, отцветен в зелено, червено и синьо. Реклами на бира. Плюс две жълти петна от осветителните стълбове на паркинга. Ричард намали, отби вдясно и паркира жълтата си кола редом с някакъв почервенял от корозия пикап. Излезе навън, заключи и се насочи към заведението. Оказа се, че той изобщо не приличаше на затвор. Беше просто барака. Някогашна къща, а може би магазин. Дори името му беше изписано странно, като драсканиците на техник върху електрическо табло. Като нещо временно, до отстраняване на повредата. Вътре беше шумно. С типичното ехо на полупразно заведение, на фона на някаква музика, вероятно от джубокс. Мелодията беше непозната на Ричард, но той беше готов да я хареса. Вратата се намираше в левия край на правоъгълното помещение. Барът беше срещу нея, масите и столовете оставаха вляво. Посетителите бяха 20-ина, предимно мъже.
Дървени маси и столове, дървени столчета пред бара, дъсчен под. Надписът килиите се мъдреше иззад бара, ограден от изрязани от фолио коли, от които излитаха светкавици. Ричармина странично покрай масите. Барманът улови погледа му и тръгна наляво да го посрещне. Млад, с открито и приветливо лице. Изглеждаш объркан, подхвърли той. Очаквах решетки на прозорците и сепарета в стари килии, отвърна Ричар. А ти да бъдеш облечен в фрииран костюм. Младежът не отговори. Като в затвор, поясни Ричар. С килии. Младежът го гледаше с недоумение, после на лицето му се появи усмивка. Тук не е като в затвор, рече той. Извади си мобилния телефон. Нямам мобилен телефон. Ясно. Ако имаше, щеше да откриеш, че не работи. Няма сигнал. В радиус от 1-2 км липсва покритие. Тъкмо за това идват хората. За малко спокойствие. Биха могли просто да не вдигат. Човешката природа не е устроена така. Хората просто не могат да не вдигнат телефона, когато ги търсят. Гузна съвест или нещо такова. Съпруги, шефове. Всякакви спешни неща. По-добре е телефоните им изобщо да не звънят. Надявам се, че разполагате с монетен автомат, поне за спешни случаи. Там, в дъното, махна с ръка барманът. Благодаря, кимна Ричар. За него съм дошъл. Мина покрай редицата високи столчета, част от които бяха заети. В дъното имаше тесен коридор, който водеше към туалетните и задния изход. Телефонът се намираше на стената срещу дамската туалетна, закрепен към правоъгълно парче корк, потъмняло от старост и плътно надраскано с избелели цифри. Ричар бръкна в джоба си за монети от четвърт долар. Оказа се, че разполага с пет и съжали, че не прибра монетите на иранеца. Избра номера, който беше използвал преди четвърт час. Същия, на който Дороти Кол беше звъняла преди 25 години. Насреща вдигнаха почти веднага и той помоли да го свържат с Холк. Връзката беше осъществена за по-малко от 10 секунди. Една последна услуга, рече в слушалката Ричар. Там имате указател на целия регион, нали? Да, отвърна Холк. Трябва ми телефонът на Сет Дънкан, който живее на 100 км на север. Задръж така, каза Холк. В слушалката долетя приглушеното почукване на клавиатура. Явно нямаха указател в традиционния смисъл на думата, а използваха компютърна база данни. Номерът не е обявен в указателя. В смисъл, че не разполагате с него или не можеш да ми го кажеш? Попита Ричар. Не е обявен в смисъл не го искай от мен, защото ще ме извадиш на течение. Добре, не го искам. Някакъв номер на името Елинор Дънкан? Не. Има 4 имена с фамилията Дънкан, всички на мъже, с необявени телефонни номера. Тогава ми дай телефона на доктора. Кой доктор? Местният. Как се казва? Не му знам името, отвърна Ричар. В такъв случай не мога да ти помогна. Тук абонатите са регистрирани по име в азбучен ред. Смит, доктор Бил и прочие. С много ситен шрифт. Трябва да има някакъв номер за връзка с лекар. За спешни случаи. Не виждам нищо такова. Чакай, чакай, каза Ричар. Сетих се как ще стане. Дай ми номера на Аполоин. Аполо като онзи космически кораб. Точно така. Клавиатурата отново затрака. Няколко секунди по-късно Холк продиктува номера. Код 308 за западната част на щата, плюс 7 цифри. Ричар ги повтори на ум, после каза благодаря и прекъсна връзката. На 15 км в южна посока един от хората на Махмейни също набираше някакъв номер. Имаме проблем, рече той, когато Махмейни вдигна. По-точно. Асгар избяга. Невъзможно. Пратих го долу да донесе една бутилка вода от колата. Забави се и отидох да проверя какво става. Оказа се, че колата я няма. Звънни му по телефона. Направих го, поне 10 пъти. Но телефонът му е изключен. Не мога да повярвам, каза Махмейни. Какво да правя? Трябва да го намериш. Нямам представа къде да го търся. Знаеш, че обича да си попива. Знам, но в това градче няма барове. Само един магазин за алкохол, който по това време трябва да е затворен. А и той едва ли би тръгнал да го търси с колата, защото е само на 3 пресечки от хотела. Трябва да има бар. Това е Америка. Питай портиера, настоя Махмейни. Няма портиер. Това не ти е Беладжо. В стаите няма дори вода.
В такъв случай попитай на рецепцията. Там не може да няма човек. Без кола не мога да мръдна никъде. А няма как да помоля другите за подобна услуга. Поне не сега. Би било проява на слабост. Намери начин. Извика Махмейни. Разбери дали има бар и се опитай да стигнеш до него. Това е заповед. Ричард слушаше сигнала за свободно. Силен и звучен благодарение на старомодната мембрана, широка поне 5 см и монтирана в голяма пластмасова слушалка, тежка най-малко половин килограм. Представи си двата звънящи апарата в мотела, намиращ се на 100 км на север. Единият на рецепцията, другият на бара. А може би имаше и деривати, един в офиса, друг в стаята за почивка на Винсент. Може би цялата сграда беше опасена с кабели. Но никой не отговаряше независимо от броя на апаратите. Изтече цяла вечност, преди в слушалката най-сетне да се появи гласът на Винсент. Аполоин, обяви жизнерадостно той. Сякаш беше администратор на чисто нов мотел и това беше първото обаждане на клиент. Трябва ми телефонът на Елинор Дънкан, каза Ричард. Ричард. Очудено възкликна Винсент. Къде си? Далеч. Трябва ми телефонът на Елинор. Ще се връщаш ли? Какво би ми попречило да се върна? Нали щеше да ходиш във Вирджиния? Все още се надявам, че това ще стане. Нямам телефонния номер на Елинор. А има ли го в указателя? Има го, разбира се. Но ще вдигне сет. Ясно. Докторът да е там? Не, няма го. Значи си зле от към клиенти. За съжаление. Имаш ли телефонния му номер? Задръж така. Слушалката глухо изтропа, вероятно оставена върху плота. Настъпи продължителна пауза, после се вдигна друга слушалка, вероятно тази на рецепцията. Получи се нещо като ехо, придружено от тихо съскане. После Винсент му продиктува телефона, кода на региона, плюс още 7 числа. Ричард го повтори на ум, благодари и прекъсна връзката. После започна да набира новия номер. Дежурният администратор каза на човека на Махмейни, че бар действително има, но не в града, а на 15 км в северна посока. Името му било Килиите. Приятно място, с умерени цени, отворено до късно. Да, в града има таксиметрова служба и той с удоволствие ще му повика кола. След по-малко от 5 минути ранецът седна на задната седалка на древен шевролет, който потегли по Макнали стрит и зави наляво в далечния и край. Докторът вдигна много по-бързо от Винсент. Трябва ми телефонът на Елинор Дънкан, каза Ричард. Ричард. Изненада се докторът. Къде си? Все още извън града. Ще се връщаш ли? Да не би да ти липсвам. Не казах на Дънкан за кадилака. Браво. Сед прибрали се у дома. Когато си тръгнах, той беше при баща си. Там ли ще остане? Хората казват, че често го прави. Ти добре ли си? Горе-долу. Футболистите ме спипаха зад вулана на пикапа. И? Нищо особено. Повече си приказвахме. Ричард си го представи изправен в коридора или в кухнята, треперещ, надничащ през прозорците и залостил вратите. Пиян ли си? Малко, отвърна докторът. Какво значи малко? Страхувам се, че това е нормалното ми състояние напоследък. Трябва ми телефонът на Елинор Дънкан. Тя няма телефон. Знам. Няма я в указателя. Но е твоя пациентка. Не мога. Колко нови неприятности можеш да си навлечеш? Не е само това. Тук става въпрос за конфиденциалност. Аз съм лекар. Давал съм клетва, както ми напомни преди време. Когато правиш омлет, трябва да счупиш няколко яйца. Те ще разберат, че аз съм ти го дал. Ако се стигне до там, аз ще отрека. Докторът помълча известно време, после въздъхна и продиктува номера. Благодаря, рече Ричард. Пази се. Много поздрави на женати. Прекъсна линията и набра номера. В слушалката отново прозвуча сигналът за свободно. Същото електронно мъркане, но този път от друго място. Някъде във вътрешността на преустроена ферма, сред дебели килими в пастелни тонове и маслени картини. Ако Сет се беше прибрал у дома, със сигурност щеше да вдигне слушалката. Такива бяха отношенията в семейството му. Но Ричард беше готов да се обзаложи, че не си е у дома. Фамилията Дънкан имаше двойни неприятности, а опитът му сочеше, че ще стоят всички заедно, докато неприятностите отминат.
От това следваше, че Елинор бе сама в къщата и вероятно щеше да вдигне телефона. А може би щеше да го остави да звъни независимо от мнението на младия бармен за човешката природа. Тя вдигна. Ало? Сет там ли е? Попита Ричард. Ричард, къде си? Няма значение. Къде е Сет? У баща си. Едва ли ще се прибере. Това е добре. Облечена ли си? Защо? Искам да ми свършиш една работа. 34. Задната седалка на стария Шевролет беше оформена като две отделни кресла, но не фабрично, а от дългогодишна употреба. Наемникът на Махмейни избра хлътналата дупка от дясно и изви глава наляво, за да гледа през предното стъкло. Но онова, което видя на светлината на фаровете, беше голият гръб на някакъв билборд, след който имаше само мрак. Пътят беше прав и пуст, лишен от светлините на насрещни автомобили. Това го разочарова. Едно питие от страна на Асгар можеше да бъде простено. Две също, дори и три. Но само ако се прибере веднага после. Нощен запой обаче си беше дезертьорство. Шумният и износен двигател поддържаше скорост от около 100 км в час. По километър и половина в минута. Което означаваше около 9 минути за 13 км до крайната цел на пътуването. Точно след час и 10 минути ще излезеш с малката си спортна кола, рече Ричард. Къде ще ходя? Очуди се Елинор Дънкан. На юг, по шосето. Ще изминеш точно 16 км и половина по него, а после ще обърнеш и ще се прибереш у дома. Няма значение с каква скорост ще караш. 16 км и половина. Може и 18 или 20, но не по-малко от 15. Защо? Няма значение защо. Ще го направиш ли? Може би искаш да напусна къщата, за да свършиш някаква работа? Обещавам, че изобщо няма да се приближавам до къщата. Никой нищо няма да разбере. Ще го направиш ли? Не мога. Ключът за колата ми е усет. Нямате ли резервен? И той е у него. Едва ли ги носи в джобовете си, рече Ричард. Резервният ключ за неговата кола беше в една купа на кухненската маса. Елинор не каза нищо. Знаеш ли къде са? Попита Ричард. Да, на бюрото му. На бюрото или в някое чекмедже. Отгоре са. Държи ги там, за да ме изпробва. Казва, че подчинението без изкушение е безсмислено. А защо още стоиш там, по дяволите? Къде да отида? Вземи проклетите ключове и толкова. Прояви самостоятелност. Това ще нарани ли Сет? Не знам какво искаш да чуеш като отговор. Просто отговори честно. Може да го нарани, но не пряко. И не във всички случаи. Настъпи продължителна пауза. Добре, ще го направя, обади се най-после Елинор. Ще измина 16 км на юг, а после ще се върна обратно. Час и 10 минути от този момент нататък. Не, час и 6 минути, поправи Ричард. Вече говорихме 4 минути. Окачи слушалката и се върна в салона. Барменът работеше както трябва, с бързи и сръчни движения и постоянно наблюдение на клиентите. Погледът му улови този на Ричард в мига, в който той се появи от коридора. Изчака го да се приближи и подхвърли. Трябва да ми дадеш автограф, може би на някоя салфетка. За спомен. Ти си първият клиент, който идва тук, за да използва телефон, а не да се спаси от него. Какво ще пиеш? Ричард огледа високата лавица зад гърба му. Всякакъв твърд алкохол, наливна бира, бутилирана бира, безалкохолни. Никаква следа от кафе. Нищо, благодаря, рече той. Трябва да хващам пътя. Мина по край бара, промуши се между масите и бутна входната врата. После включи двигателя, направи маневра и пое по пътя на север. Наемникът на Махмейни забеляза някакво сияние. Далеч напред, вляво. Неон. Отцветен в зелено, червено и синьо. Шофьорът задържа крак на педала още известно време, после го вдигна. Двигателят се задави, а успухът издаде кашлящ звук, скоростта на таксито рязко намаля. Далеч напред проблеснаха червените габарити на отдалечаваща се кола. Бледи и примигващи от разстоянието. Почти несъществуващи. Таксито спря и ранецът видя бара. Обикновена дървена барака. Две слаби крушки под навеса на входа, чиято светлина почти не стигаше до паркинга. Колите там бяха доста. Но сред тях нямаше жълт шевролет, взет под найем. Шофьорът извърна глава. Чакай ме тук, рече иранецът. Колко време? Само минута.
Иранецът слезе от колата. Червените габарити бяха изчезнали в северна посока. В продължение на една дълга секунда той гледа натам, после се обърна и тръгна към вратата на дървената постройка. Пред очите му се появи широко помещение с маси в лявата част и дълъг бар в дясно. Клиентите бяха 20-ти души, но никой от тях не приличаше на Асгарарат Сепер. Барманът обслужваше един от тях, но това не му попречи да огледа новодошлия. Чужденецът започна да си пробива път към него, усещайки погледите на посетителите в гърба си. Дребен, небръснат, с измачкани дрехи и не особено чист. Клиентът на бармана се отдалечи с две чаши пенлива бира в ръце. Търси един човек, рече наемникът на Махмейни. Всички тук сме хора, сър, отвърна барманът. Такава е същността на човешката природа, не мислите ли? Винаги търсим някого. Не, не. Аз търся един познат. Всъщност, приятел. Как изглежда? Прилича на мен. Съжалявам, но не съм го виждал. С жълта кола. Колите са навън, аз съм вътре. Новодошлият се обърна, огледа помещението и отново си помисли за червените стоп, светлини, които изчезнаха на север. Сигурен ли си? Извърна се към бармана той. Не искам да бъда груб, сър, но ако двама като вас се бяха появили в този бар, някой със сигурност щеше да позвани на вътрешна сигурност, отвърна младежът. Не мислите ли? Иранецът не каза нищо. Тук е Небраска, добави барманът. Пълно е с военни съоръжения. Някой да си е тръгнал наскоро. Попита иранецът. Това е бар, приятелю. Хората непрекъснато идват и си отиват. Баровете са за това, нали? След тези думи барманът се обърна към следващия си клиент. Край на приказките. Наемникът на Махмейни отново се обърна и огледа салона. После се отказа и тръгна към вратата. Излезе на паркинга и измъкна мобилния телефон от джоба си. Но сигнал нямаше. Остана за момент на място, извърнал поглед в посоката, в която бяха изчезнали червените светлини. После се качи в таксито, затръшна скърцащата врата и каза. Благодаря, че ме изчакахте. А сега накъде? Обърна се да го погледне шофьорът. Нека си помисля малко, отвърна иранецът. Звезда. Ричард поддържаше стабилна скорост от 100 км в час. Усещането беше хипнотично. Електрически стълбове се стрелкаха от двете страни на пътя. Моторът мъркаше, гумите пърпореха. Ричард извади бутилката вода от стойката, разпечата я с една ръка и отпи. После включи дългите светлини. Пътят напред беше абсолютно пуст. Прав като стрела. Мъгла в далечината, после мрак. Ричард погледна в огледалото. Отзад нямаше никой. Провери уредите на арматурното табло. Всичко беше наред. Елинор Дънкан погледна часовника си. Малък Ролекс, подарък от Сет. Може би истински. Беше засякла точно час и 6 минути от момента, в който остави слушалката. Оставаха още 45 минути. Излезе от стаята си и прекоси коридора към кабинета на мъжа си. Малка квадратна стаичка. Нямаше представа за какво е била използвана някога. Може би за съхранение на оръжие. Сега беше преустроена в домашен кабинет, подчертано мъжки. Голямо и удобно кожено кресло. Писалище от тис. Настолна лампа с зелен стъклен абажур. Лавици с книги, килим. Въздухът миришеше на Сет. На писалището лежеше малка стъклена купа. Произведена в Мурано, Италия. Близо до Венеция. Зелена на цвят, пълна с кламери. Най-отгоре лежаха ключовете от колата й. Две назъбени парчета метал с големи черни глави. За нейната Мазда Мията, червено двуместно кабрио. Кола за удоволствие и развлечения. На външен вид приличаше на някогашните английски кабриолети MG или Lotus, малки, но здрави и надеждни. Протегна ръка и взе единия ключ. После се обърна и излезе в коридора. 16 км и половина. Вече се досещаше какво бе намислил Ричард. Отвори гардероба и извади един копринен шал. Чисто бял. Сгъна го като триъгълник, върза го на главата си и се погледна в огледалото. Приличаше на кинозвезда от далечното минало. Или по-скоро на кинозвезда от далечното минало, но каутирана от някогашен шампион по бокс тежка категория. Излезе през задната врата и тръгна в студа към гаража. В дясната му част заеше празното място на колата на Сет. Нейната кола беше в съседство. Вратите бяха отворени. Седна зад вулана, щракна скобите над предното стъкло и свали гюрука. Включи двигателя, изкара колата назад и спря в началото на алеята.
Отоплението беше включено на високи обороти, моторът мъркаше. Отново погледна часовника си. Оставаха 29 минути. Ричър продължаваше да се движи с 100 км в час. След 3 минути пусна педала на газта и отново включи дългите светлини. Огледа десния банкет. Изоставената крайпътна къща се появи точно когато очакваше. Ярко осветена от фаровете. Продъненият покрив, зацапаните реклами забира по стените, набраздената от автомобилни гуми земя, която някога е била паркинг. Отби от пътя и навлезе в паркинга. По пода на колата забарабаниха ситни камъчета. Той описа пълен кръг. Сградата беше дълга и ниска. Правоъгълна, с изключение на залепените отзад допълнителни квадратни постройки. Едната вероятно беше служила за тоалетна, а другата – за кухня. И двете ефикасни от гледна точка на нуждите на някогашния собственик. Пространството помежду им имаше П-образната форма на някогашна товарна рампа. Беше празно, затворено от три страни, с разпилени от вятъра буклуци. Отворената му част гледаше към пустото и равно поле на изток. Дължина 10 метра, дълбочина по-малко от 4. Отлично място, което по-късно щеше да му свърши добра работа. Той обърна край южната стена и спря на 10 метра от нея. Пътят остана диагонално напред. Беше паркирал като ченге, което дебне нарушители с включен радар. Стената го скриваше от север. Изключи светлините, но остави двигателя да работи. Слезе от колата, мина пред нея и се насочи към ъгъла на сградата. Облегна се на дъските, тънки, напукани от студа на стотици зими, изпечени от слънцето на стотици лета. Миришеха на прах и старост. Обърна се на север, където трябваше да бъде пътят. После зачака. 35. След 20 дълги минути от север се появи светлината на фарове. Много бледа, на разстояние поне 10 км. По-скоро някакво сияние в формата на полусфера, потрепващо във влажната мъгла, отслабващо и отново набиращо сила. Подвижен балон светлина. Бяла, почти синя. Колата се движеше на юг, и то доста бързо. Вероятно беше Елинор Дънкан. Точно на време. Ричард чакаше. След 2 минути тя се беше приближила с 3 км. Светлата полусфера стана по-голяма и по-силна, все още потрепваща, но с странен асинхронен пулс. Подскачането стана двупосочно, с почти след ритъм на усилването и отслабването. По пътя се движеха 2 коли. Ричард се усмихна. Футболистът, когато бяха поставили да наблюдава пътя на юг. Завършил колеж, а не някакъв тъпак. Убеден, че 5-те му приятелчета са били изпратени да си спят у дома, защото нищо не можеше да се случи. Още по-убеден, че са го изпратили на пост единствено като предпазна мярка, просто за всеки случай. Очакваше го дълга и скучна нощ, в която нищо нямаше да се случи. Изведнъж покрай него бе профучала Елинор Дънкан с малката си спортна кола. Какво да очаква човек в неговото положение? Точки, разбира се. Той забравя за часовете скука, които са пред него, и тръгва след нея. С надеждата да натрупа точки пред господарите си. В главата му започват да се въртят думите, които ще каже рано сутринта на Сет Дънкан, дърпайки го дискретно в страни. Като стар приятел и доверен съветник той ще прошепне, да, сър. Проследих я и мога да ви покажа къде отиде. А после ще добави, не, сър, не съм казал на никого. Но си помислих, че вие трябва да знаете. Скромно, предано. И накрая, ами реших, че това е много по-важно и напуснах поста си. Радвам се, че и вие мислите като мен. Ричард отново се усмихна. Такава е човешката природа. Той продължи да чака. Изминаха още 2 минути. Балонът светлина се приближи с още 3 км, вече по-плосък и значително по-дълъг. 2 коли с малка дистанция помежду им. Хищник и плячка, разделени от няколко стотин метра. В балона липсваше червеният цвят. Фаровете на футболиста не стигаха до боята на Маздата. Той караше на 300-400 метра след червените и стоп, светлини, убеден, че върши страхотна работа и остава напълно незабелязан. Може би не бе чак толкова умен. Маздата разполагаше с огледало за обратно виждане, а светлината на халогенни фарове в зимната нощ на Небраска вероятно се виждаше и от космоса. Ричард се раздвижи. Оттласна се от стената, заобиколи предницата и седна зад вулана. Включи на скорост, натисна спирачката с левия си крак, а с десния стъпи на гъста. Колата затрепери, готова да се изстреля на пътя. Едната му ръка стискаше вулана, а другата лежеше върху ключа за светлините.
Чакането стана напрегнато. 60 секунди. 90 секунди. После Маздата се стрелна покрай него. Тъмно и неясно петно, подгонило море от ярка светлина. Свален покрив, жена с бяла забрадка зад вулана. Гумите свистяха, двигателя двиеше на високи обороти. Миг по-късно се мерна червеното сияние на задните габарити, които бързо се стопиха в мрака. Сега, рече си Ричари, включи светлините. Левият му крак освободи спирачката, десният натисна гъста до дъно. Жълтото Малибу се стрелна напред и се закова напряко на пътя. Той отвори вратата и се претърколи навън, после скочи на крака и се понесе към банкета, в посоката, от която беше дошъл. На 200 метра вдясно от него джипът вече предприемаше аварийно спиране. Фаровете му осветиха карусерията на Малибуто, за миг се обагриха в жълто, а после изведнъж клюмнаха към асфалта. Предните амортисьори не издържаха на огромната спирачна сила и се огънаха. Тежките гуми нададоха пронизителен вой, карусерията започна да се плъзга странично по пътя. Колелата от близката страна започнаха да се подгъват навътре. Центърът на тежестта беше достатъчно високо, за да се случи непоправимото. Карусерията се наклони, колелата от другата страна за миг се мярнаха във въздуха, а после с трясък се върнаха на шосето. Задницата се завъртя на 90 градуса, карусерията се разтресе. В крайна сметка тежката машина спря на по-малко от 3 метра от Малибуто, успоредно с него. Двигателят угасна, пронизителният писък бавно заглъхна в мрака. Замириса на изгоряла гума, тънки струйки дим се вдигнаха в светлината на фаровете и бавно се разтопиха в студения нощен въздух. Ричар измъкна от джоба си глока на иранеца, втурна се към вратата от към мястото на шофьора и рязко я отвори. По принцип не беше привърженик на драматичните арести, но от опит знаеше какво действа на изпадналите в шок хора. «Излизай от колата, излизай от колата!» Изкрещя Ричар колкото се може по-силно. Човекът зад вулана тромаво се подчини и Ричар скочи отгоре му. Сграбчи го за яката и го повали, притискайки лицето му в асфалта. Притисна с коляно долната част на гърба му и опря дулото на пистолета в тила му. «Стой на място, стой на място!» Крещеше той, а очите му оглеждаха небето за ново сияние. Но други фарове нямаше. Никой не идваше. Никакви подкрепления. Тъпакът не беше повикал такива. Солова акция, за да запази овациите за себе си. Както беше очаквал. Ричар се усмихна. Такава е човешката природа. Настъпи тишина, нарушавана единствено от мъркането на двигателя на Малибуто. Не се виждаше нищо, с изключение на 4 снопа ярка светлина, забити в банкета. Въздухът беше наситен с миризмата на изгоряла гума и горещи накладки, на бензин и моторно масло. Футболистът лежеше неподвижно на асфалта. Нямаше как да бъде друго, яче с над 100 кг на гърба, пистолет в тила и телевизионни кадри от показните арести на специалните части в съзнанието. Момчетата от провинцията ги арестуваха понякога като всички други. А събитията се бяха развили светкавично, в пълен мрак, сред пронизително и всяващо паника стържене на метал и гуми. Може би младежът все още не беше видял лицето му или пък не го беше разпознал от описанията на мъжете от фамилията Дънкан. Може би все още не беше събрал 2 и 2, може би се готвеше да се държи като нормален гражданин и да обясни на Ченгето, че е невинен. Което създаваше малък проблем за Ричар. Всеки миг младокът щеше да разбере, че тук не става въпрос за законни полицейски действия, а за чиста проба отвличане. Което нямаше нищо общо с законността. На всичкото отгоре беше много як. Почти 2 метра, 130 кг, а може би и повече. Беше облечен в червено спортно яке и торбести джинси. «Кажи ми името си!» Изсъска Ричар. Брадичката, носът и устата на пленника бяха здраво притиснати в асфалта. «Джон», измуча той. Тихо пъшкане, едва забележимо изпускане на въздуха от гърдите. «Не си ли Бред?» попита Ричар. «Не. Това е добре». Ричар измести тежестта на тялото си, изви врата на жертвата си и заби глака в ухото му. За миг зърна бялото на очите му. «Знаеш ли кой съм?» «Вече да», отвърна онзи. «А знаеш ли двете неща, които трябва да запомниш?» «Какви са те?» «За какъвто и да се мислиш, аз съм по-силен и по-жесток от теб. Нямаш представа колко много. По-лош съм от най-ужасния ти кошмар. Вярваш ли ми?» «Да». «Наистина ли ми вярваш? Както вярваш на мама и ябълковия пай?» «Да». «Знаеш ли какво направих с приятелите ти?» «Да».
Какво? Размазал си ги. Правилно. Но с теб мисля да постъпя другояче, Джон. Да работя с теб, да спася живота ти. Мисля, че може да се получи, ако опитаме както трябва. Но престъпиш ли чертата дори с милиметър, ще те убия. А после ще си тръгна и ще те забравя. Дори за миг няма да си спомня за теб и ще спя като бебе до края на живота си. Разбрахме ли се? Да. Искаш ли да опитаме? Да. Да не би през главата ти да минават някакви глупости. Да не си решил да се правиш на квотербек? Да ме чакаш да се разсея? Не. Добър отговор, Джон. Защото аз никога не се разсеявам. Вижда ли си как убиват човек? Не. Не е като на кино, Джон. Разхвърчават се разни гадни неща. Няма да се оправиш дори ако получиш рана на някое меко място. Или ще се оправиш, но не на 100%. Ще получиш инфекция, ще те боли цял живот. Ще бъдеш слаб и немощен. Ясно. А сега стани. Ричард се изправи и отстъпи крачка назад. Стискаше пистолета с две ръце заради театралния ефект. Долото следваше движенията на главата. За миг младежът остана в ембрионалната си поза, а после се оттласна с две ръце и застана на колене. Иди при жълтата кола и спри пред шофьорската врата, заповяда Ричард. Добре, подчини се, младежът и се изправи. Отначало малко нестабилно, после по-твърдо. Беше висок и здрав като канара. По-добре ли си, Джон? Попита Ричард. Върна ли ти се куражът? Готов ли си да ми скочиш? Не, промърмори онзи. Добър отговор, Джон. Ще ти вкарам два куршума в мозъка още преди да си помръднал. Правил съм го и преди, повярвай ми. Плащаха ми да го правя и много ме бива. Хайде, отивай при колата и се изправи до вратата. Ричард тръгна след него. Шофьорската врата на Мали Бутозе еше отворена. Беше я оставил така при изскачането си навън. Джон застана пред нея. Ричард го хвана на прицел над покрива на колата и отвори дясната врата. За миг останаха неподвижни. Отворените врати приличаха на крила. Влизай вътре, рече Ричард. Джон се подчини, сгъна се и седна зад волана. Ричард отстъпи крачка назад и отново го хвана на мушка, този път под покрива. Ниска траектория, в посока на бедрата и гръдния кош. Не пипай волана, не докосвай педалите, не си слагай колана. Джон остана неподвижен с ръце в скута. А сега затвори вратата. Той се подчини. Още ли се чувстваш като герой, Джон? Не. Добър отговор, приятел. Може би ще стане работата. Искам да запомниш едно. От гледната точка на Детройт Шевролет Малибу е един добър автомобил средна класа. Но няма никакво ускорение. Хич не прилича на куршум. А пистолетът, който държа в ръката си, е зареден догоре с 9 мм патрони парабелум. Те излитат от цевта с 1400 км в час. Мислиш ли, че един 4-цилиндров двигател на General Motors може да бъде по-бърз? Не. Много добре, Джон. Радвам се, че си понаучил нещичко в колежа. После вдигна глава над покрива на колата и видя някакво сияние далеч на юг. Полусферично, леко потрепващо, пулсиращо. Бяло, дори синкаво. От юг се приближаваше автомобил, който се движеше с висока скорост. 36. Ричард прецени, че колата е на около 3 км и се движи с около 100 в час. Горе-долу максималната скорост, която позволяваше това шосе. Разполагаше с 2 минути. Седиш, без да мърдаш, Джон, изръмжа той. Представаш да мислиш. Предстои ти най-опасният момент. Аз ще играя на сигурно. Първо стрелям, а после задавам въпроси. Изобщо не се надявай, че ще се поколебая. Младежът остана неподвижен на шофьорската седалка. Ричард продължаваше наблюдението си над покрива на колата. Светлият балон продължаваше да се движи от юг и да подскача, на моменти по-ярък, на моменти по-блед. Но без допълнително сияние. Колата беше само една и в момента се намираше на около километър и половина. Една минута. Ричард чакаше. Сиянието се превърна в ярка светлина ниско над асфалта. После ярката светлина се раздели на две ярки светлини, разположени на сантиметри една от друга. С овална форма, насочени надолу, синкаво-бели, почти ослепителни. Приближаваха се с леко подскачане поради твърдото окачване и волана без никакви луфтове, като на състезателен карт. Отначало малки поради разстоянието, а после пак малки, защото фабрично си бяха такива. Монтирани ниско в предницата на компактна и ниска кола.
Най-вероятно Мазда Мията, червена на цвят, която бързо намали скоростта си, а после спря. Фаровете й осветиха жълтото Малибу. После Елинор Дънкан изключи светлините и спря редом с багажника на Малибуто. Наполовина на пътя, наполовина на банкета. Лакътят й почиваше на рамката на вратата, главата й беше извърната към Ричър. Справих ли се? Попита тя. Справи се страхотно, отвърна Ричър. Това с шала беше отлично хрумване. Реших да се откажа от тъмните очила. Нощем са твърде рисковани. Това е вярно. Но ти със сигурност се изложи на риск. Като нищо можеше да бъдеш размазан. Той е спортист. Млад, с отлично зрение и бързи рефлекси. Изобилие от бързо реагиращи мускули. Прецених, че ще имам време да отскоча в страни. Въпреки това, какво щеше да правиш, ако се беше блъснал в колата? Имах резервен план, да го застрелям и да се прибера с теб. Тя замълча за момент, после вдигна глава. Нещо друго. Не, благодаря. Прибирай се у дома. Той тип ще каже насет какво съм направила. Няма, поклати глава Ричър. Двамата с него ще се разберем. Елинор Дънкан не каза нищо повече. Просто запали фаровете, включи на скорост и потегли. Бързо, но не рязко. Грохотът на Ауспуха разкъса нощната тишина. Ричард два пъти погледна назад. Веднъж, когато Маздата беше на километър от него, и още веднъж, когато вече беше изчезнала. После се плъзна на мястото до шофьора редом с младежа зад вулана. Протегна ръка и затръшна вратата. Глокът остана в скута му, насочен към него. Сега ще паркираш колата отсреща, зад изоставената постройка, рече той. Ако скоростта надвиши 5 км в час, ще те прострелям отстрани в тялото. Без незабавна медицинска помощ ще живееш 20-ти минути. А после ще умреш в страшни мъки. Виждал съм да се случва, повярвай ми. Дори съм го правил няколко пъти. Разбрахме ли се, Джон? Да. Кажи го, Джон. Кажи, че се разбрахме. Разбрахме се. До каква степен, Джон? Не знам какво искаш да ти отговоря. Искам да кажеш, че всичко ти е кристално ясно. Дадено. Всичко ми е кристално ясно. Добре. Тогава да го направим. Младежът включи на скорост, хвана волана и описа широк кръг на пътя. Колата подскочи на отсрещния банкет, прекоси платното и се задруса по коловозите към някогашния паркинг. Като се движеше мъчително бавно, тя подмина южната стена и направи остър завой към задната част на сградата. Дръпни напред и паркирай на заден ход между двете допълнителни постройки, разпореди се Ричър. Все едно, че правиш маневра за паркиране между две коли. Надявам се, че на изпита по кормуване в Небраска са ви учили на това. Аз изкарах книжка в Кентъки, каза младежът. Още в гимназията. Това означава ли, че трябва да ти обяснявам? Не. Знам как се прави. Добре, покажи ми. Младежът изравни колата с далечната пристройка и влезе назаден в П-образното пространство. Плътно, обади се Ричър. Искам задната броня да опре в дъските, а твоята страна да се залепи за стената. Толкова плътно, че да счупиш страничното огледало. Ще го направиш ли, Джон? Младежът спря на място и завъртя волана до край. Направи го сравнително добре. Задната броня опря в пристройката, страничното огледало се счупи от съприкосновението с стената. Разстоянието между нея и вратата беше не повече от 2 см. Той погледна назад, погледна в страни, а после спря въпросителен поглед върху лицето на Ричър. Сякаш чакаше похвала. Добре стана, кимна Ричър. Сега изключи двигателя. Младежът завъртя стартерния ключ. Моторът утихна, светлините угаснаха. Остави ключа на мястото му, каза Ричър. Не мога да изляза, изтъкна младежът. Вратата не се отваря. Ще минеш от тук, показа му Ричър, отвори вратата и се измъкна навън. Спря на две крачки от колата и вдигна пистолета, отново с две ръце. Младежът пропълзя след него на колене и лакти, огромен и тромав. С краката напред и смешно вирнат задник. Искаш ли да затворя вратата? Попита той, след като се изправи. Май пак започваш да мислиш, а? Подхвърли Ричър. Тук е тъмно, защото фаровете са изключени. Може би не те виждам добре. Може би шансовете ти стават по-добри. Да, ама не е така. Аз те виждам отлично. На тъмно дори бухалите не могат да се сравняват с мен, Джон. Когато им окачиш прибор за нощно виждане, те не виждат добре.
Повярвай ми. Затова крутувай. Няма как да се измъкнеш. Не мисля нищо такова, промърмори младежът. Затвори вратата. Джон се подчини. А сега се отдалечи от колата. Той го направи. Колата остана в тясното пространство зад къщата, заемайки почти половината от цялата му площ. Беше невидима от пътя, както от север, така и от юг. А в полето на изток едва ли щеше да се появи някой преди пролетната орен. Всичко беше наред. Сега тръгни надясно, заповяда Ричър. Къде? Там, на където сочи пистолетът. Успоредно на пътя. Младежът направи 2-3 крачки, после спря и се обърна. Зад гърба му останаха 60-те километра до килиите. На какво разстояние се намира най-близката къща? Попита го Ричър. На много километри. Достатъчно близо ли е, за да се чуе изстрел? Може би. Как според теб ще реагират нейните обитатели? Ще решат, че стреля някой нещастник. Тук това се случва често. Аз ще бъда доволен, ако и ти чуеш изстрел, Джон, рече Ричър. Поне веднъж да усетиш какво е, когато куршумът лети към теб. Това ще ти помогне да мислиш правилно. Да стигнеш до разумни заключения. Няма да предприема нищо. Имам ли думата ти? Абсолютно. Значи се разбрахме, Джон. Разумно ли постъпвам, като ти вярвам? Абсолютно. Добре. А сега се обръщай и тръгвай към колата си. Ричър пое след него, поддържайки 3-метрова дистанция. Заобиколиха сградата, минаха по край южната стена и излязоха на двупосочния път. Влез вътре, заповяда Ричър. По същия начин, по който излезе току-що. Младежът затвори вратата от към шофьора, заобиколи отпред и отвори дясната. Ричър неотстъпно го следваше. Младежът се покатери на мястото до шофьора и вкара краката си един по един. После започна да се прехвърля на шофьорската седалка, като използваше ръцете и коленете си. Ричър го изчака да се настани, влезе след него и затръшна вратата. За миг прехвърли пистолета в лявата си ръка, за да закопчае колана. После отново го хвана с дясната. Аз си закопчах колана, но ти няма да го направиш, ясно? Просто за всеки случай. Ако изведнъж решиш да се блъснеш в някой телефонен стълб. Разбираш ли какво ти казвам? Ако го направиш, аз ще остана невредим, но ти ще пострадаш. Няма значение колко зле, защото веднага ще те гръмна. Разбрахме ли се? Да. Кажи го, Джон. Разбрахме се. Напълно. Абсолютно. Имам думата ти, нали? Да. Обещаваш? Да. Къде живееш? В гаража за камиони на фамилията Дънкан. Къде се намира той? От тук ли? На около 45 км. От начало на север, после на запад. Добре, Джон, кимна Ричър. Закарай ме там. 37. Наемникът на Махмейни се прибра в стаята си в Кортиард Мариот. Току-що беше приключил разговора си с самия Махмейни. Разговор, който започна зле. Махмейни не повярва, че Сепер е избягал. Все едно му казаха, че му е израснала трета ръка. Нещо напълно изключено. Със сигурност не беше в бара, обясни мъжът. Когато си се появил там, напомни му Махмейни. Изобщо не е бил там. Адски противно място. Изобщо не ми хареса. Гледаха ме гадно, сякаш съм някакъв буклук. Или терорист. Съмнявам се, че изобщо щяха да ме обслужат. Асгар не би ги търпял дори 5 минути. Със сигурност би вдигнал скандал. Но там нямаше дори следа от скорошен скандал. Нямаше кръв по пода. Ако Асгар е бил там, със сигурност щеше да има. Той е въоръжен, действа бързо и с удоволствие би наказал тапаците. Значи е отишъл някъде другаде, настоя Махмейни. Проверих целия град. Не ми отне много време. След мръкване по улиците няма жива душа. Няма къде да се скриеш. Той не е там. Жени. Тук. Ти май се шегуваш? Опита ли отново да му позвъниш? Не съм спирал. Настъпи продължително мълчание. От офиса си в Лас-Вегас Махмейни обработваше получената информация и импровизираше. Добре, да продължаваме нататък, каза най-сетне той. Този бизнес е важен за нас. Утре трябва да се погрижим за него. Налага се да се оправяш сам. Можеш да го направиш. Достатъчно добър си за това. Но аз нямам кола. Момчетата на Сафир имат. И аз си помислих за тях. Но динамиката става друга. Няма да съм шеф, а обикновен пътник.
А и как да им обясня защо Асгар е изчезнал? Не можем да си позволим да изглеждаме като идиоти. Нито пък слаби. Не и пред онези хора. Добре, вземи друга кула. На останалите кажи, че Асгар е тръгнал напред или е заминал, защото е получил нова задача. Да взема друга кула. Очуди се иранецът. Откъде? Под найм, разбира се. Тук не е Вегас, шефе. Нямат дори рум сервис, а най-близкият офис на Хърце на летището. Сигурен съм, че ще отворят чак сутринта. А аз няма как да стигна до там. Последва нова пауза. Дълга пауза. Махмей ни премисляше, преценяваше, планираше отново. Другите видяха ли колата, с която пристигнахте там? Попита най-сетне той. Не, сигурен съм. Пристигнахме по-отделно, по различно време. Ясно, рече Махмейни. За динамиката си прав. Трябва да личи, че ние командваме парада. Да държим останалите в неведение. Ето какво ще направиш, в рамките на един час трябва да намериш подходяща кула. Ако се наложи, открадни я. После се свържи с останалите. Ако трябва, потърси ги в стаите им. Не ми пука в колко часа, в полунощ, в един сутринта. Кажи им, че сме решили да започнем купона по-рано и затова ти веднага тръгваш на север. После им дай 5 минути да се приготвят. В противен случай тръгни сам. Те ще се объркат. Ще започнат да си събират багажа и да тичат към паркинга. Ти ще ги чакаш там, с новата си кола. Но те няма да знаят, че е нова. Дори няма да забележат, че Асгар не е с теб. Не и в тъмното и в настаналата суматоха. Ще караш бързо. Ще летиш като прилип, избягал от ада. Трябва да стигнеш пръв на мястото. Когато останалите се появят, ще им кажеш, че си пуснал Асгар да разузнае пеша. Това ще ги разтревожи. Ще ги обърка още повече. Непрекъснато ще се оглеждат. Това е всичко, което ни трябва. Никога не знаеш от кой храст ще изскочи заек. Наемникът на Махмейни облече палтото си, грабна сака и слезе в фоайето. Администраторът си беше отишъл. Може би имаше някакъв нощен портиер, който да го замества, но и той не се виждаше никъде. Иранецът просто прекоси пред дверието и излезе навън с сак в ръка, готов да открадне първата подходяща кола, нещо, което в много отношения беше крачка назад и уронваше достоинството му. Хората в неговото положение отдавна бяха загърбили кражбите на коли. Но сега се налагаше, а той все още помнеше как се прави. Трудности в техническо отношение нямаше да има. Щеше да го направи с обичайната си прецизност. Трудностите щяха да възникнат по време на работата с нещастниците, които не бяха нищо повече от потенциални мишени. Изискванията му бяха две. Първо, колата да бъде престижна. Не много, но все пак престижна. Не можеше да се появи с някой очукан и ръждив пикап. Това би било под достоинството на един близък сътрудник на Махмейни, особено на такъв, който трябва да впечатли и респектира братята Дънкан. Имиджът далеч не означаваше всичко, но винаги помагаше. При половината от случаите се възприемаше като реалност. Второ, колата не трябваше да бъде нова. Последните модели разполагаха с прекалено много средства за защита. Компютри, микрочипове в ключовете, системи за автоматично разпознаване в ключалките. Не непреодолими, разбира се, но бързата и мръсна работа на улицата си имаше своите ограничения. Новите коли се крадяха най-добре с помощта на влекачи или платформи, откарваха се на някое спокойно местенце, а после изискваха часове търпелива работа с лаптопи, вързани в интернет. Самотните мъже в мрака се нуждаеха от нещо по-просто. Най-добре някой обикновен седан масово производство. Не нов, но не и много стар. Във Вегас бе пълно с такива. Работа за 5 минути. Но не и в пущинаците на Небраска. Докато той обикаляше града да търси Асгар, успя да се увери, че 90% от местните автомобили са твърде обикновени, най-вече пикапи. А 99% от тях бяха стари, очукани и корозирали. По всяка вероятност, местните жители нямаха пари, а дори и да имаха, явно предпочитаха по-скромния начин на живот. Навън на студа той направи кратък преглед на възможностите си. Представи си разположението на околните улици, които вече беше обиколил. Беше зърнал опътващата табела за някаква болница. По принцип болничните паркинги бяха добро място, защото лекарите си купуваха нови коли, а старите продаваха на медицинските сестри или на практикуващите студенти. Но табелата сочеше,
че болницата се намира на разстояние от няколко километра, твърде голямо, за да бъде преодоляно пеша без гаранции за успех. Реши да започне от паркинга на хотела. И свърши там. Заобиколи П-образната сграда и пред очите му се появиха три пикапа. Два от тях бяха преустроени на кемпери, с места за спане и всичко останало. Третият беше стар Крайслер с номера от Аризона, нагънат и брони и олющена от слънцето боя. Редом с тях бяха паркирани син Шевролет Импала, червен Форд и черен Кадилак. Пикапите и старият Крайслер отпадаха по очевидни причини. Импалата и Фордът бяха прекалено нови, явно взети под наем. Това личеше от баркода на задните странични стъкла. Почти сигурно бяха на хората на Сафир и Руси, а той не можеше да ги извика спешно на паркинга, настанил се в една от тях. Оставаше Кадилакът. Достатъчно стилен, на подходяща възраст. Чист, дискретен, добре поддържан, с местни номера и затъмнени стъкла. Почти перфектен за целта му. Лесен. Той пусна сака на земята, легна по гръб и пъхна глава под двигателя. Измъкна връзката ключове от джоба си, включи миниатюрното фенерче, закачено за нея и започна изследването. Под рамата на колите от това поколение имаше електронен модул за регистриране на челен удар. Той представляваше обикновен датчик за измерване на ускорението с две функции. В най-лошия случай задействаше въздушните възглавници и отключваше вратите, за да се извадят зашеметените водачи от купето. Истински подарък за автократците, които веднага бяха оценили предимствата му и това беше наложило бързата му подмяна с друга, по-добре защитена електроника. Той напипа модула, проста и зацапана скала маринена кутийка, от която стърчаха жички. Извади ножа си и нанесе силен удар с дръжката. От кутийката се посипаха парченца засъхнала кал, но това беше всичко. Решил, че калта омекотява удара, той разтвори ножа си и започна да я стърже. След известно време штракна острието обратно и направи втори опит. Нищо. Събра сили и опита още веднъж, рискувайки някой да чуе звучният отговор на ламарината. Посланието беше прието. Замъгленият електронен мозък на Кадилака реши, че току-що е получил челен удар, слаб за задействането на въздушните възглавници, но достатъчен за улесняване на евентуалните спасители, които се бяха появили на сцената. Чуха се четири глухи изштраквания и вратите се отключиха. Чудесно нещо е техниката. Наемникът на Махмейни изпълзя изпод колата и се изправи. Миг по-късно сакът му кацна на задната седалка, а той се настани зад вулана. Шофьорската седалка беше изместена максимално назад, отваряйки достатъчно място дори за краката на гигант. Вече беше споменал на човека на Руси, че всички американски селяни са огромни. Напипа страничния бутон и го натисна. Седалката започна да се движи напред, изминавайки 30 сантиметра, преди да спре. После той нагласи облегалката и беше готов за работа. Насили ключалката на кормилната колона, свали пластмасовия капак под нея, оголи нужните жици с острието на ножа и ги залепи една за друга. Двигателят запали. Напевен звън го предупреди, че не си е сложил колана. Той го закопча, изкара колата на заден ход и спря до стената на хотела. Двигателят работеше почти безшумно, а автоматичната климатична инсталация започна да затопля купето. После той извади мобилния телефон от джоба си и набра номера на хотела, като последователно се свърза с хората на Сафир и на Руси. Придържайки се стриктно към инструкциите на Махмейни, той им съобщи за промяната в плановете. Купонът започваше веднага, което означаваше, че той и Асгар незабавно потеглят на север, а те разполагат с 5 минути да си съберат багажа и да се включат. Джипът беше модел GMC Yukon, златист металик, с много екстра и с бежова кожена тапицерия. Хубава кола. Младежът на име Джон положително се гордееше с нея. Ричард се надяваше да я задържи за следващите 12 часа или повече, докато си свърши работата в Небраска. «Имаш ли мобилен телефон, Джон?» попита той. Младежът се забави за част от секундата, което беше фатално. «Не», обяви той. До тук се справяше много добре, но току-що прецака нещата, поклати глава Ричър. Разбира се, че имаш мобилен телефон. Ти си част от цяла организация. Изпратили са те на пост. Още нямаш 30, което означава, че изчезването ти е било планирано. А ти ще ми направиш онова, което си причинил и на другите, рече Джон. Какво съм им направил? Осъкатил си ги. А те какво щяха да направят с мен? Младежът не отговори.
Движеха се с умерена скорост по двупосочния път, на север от мотела, сред безкрайната равнина. В светлината на фаровете не се виждаше абсолютно нищо. Ричард седеше леко извит на мястото си. Лявата му ръка лежеше на коляното, а дясната с пистолета беше опряна на нея. «Дай ми мобилния си телефон, Джон», подхвърли след кратка пауза Ричард, като внимателно наблюдаваше младежа. Той веднага забеляза лекото движение на очите, едва забележимия проблясък на зениците и присвиването на клепачите. Недвусмислено предупреждение. Джон отлепи задника си от седалката, свали ръката си от волана и я пъхна в джоба на панталоните си. Ръката се появи обратно с телефон. Тънък и черен, наподобяващ блокче шоколад. Понечи да му го подаде, но телефонът се изплъзна от пръстите му и падна в краката на Ричард. Мамка му. Извинявай. Добър опит, Джон, усмихна се Ричард. Сега аз трябва да се наведа да го взема, нали? А ти ще смажеш тила ми с един някюм рук. Ама аз не съм вчерашен, да знаеш. Младежът не каза нищо. Предлагам да го оставим там, добави Ричард. Ако започне да звъни, ще го чакаме да се включи на гласова поща. Бях длъжен да опитам. Това извинение ли е? Ти ми обеща нещо друго. А ти ще ми счупиш краката и ще ме изхвърлиш в канавката. Звучи доста песимистично. Защо трябва да чупя и двата ти крака? Не е време за шеги. Онези четири момчета, които си пребил, никога вече няма да могат да работят. Няма да работят за фамилията Дънкан. Но в живота има още много неща, които могат да правят. По-добри неща. Например. Например, да изриват торф някоя ферма за бройлери. Или да си предлагат услугите в Тихуана на гърба на някой магаре. И в двата случая ще бъдат по-добре, отколкото да слугуват на братята Дънкан. Младежът не отвърна нищо и продължи да шофира. Колко ти плащат онези типове? Подхвърли Ричард. Доста повече, отколкото мога да изкарам в Кентъки. Срещу какво по-точно? Просто да се навъртам наоколо. Кои са онези италианци с дебелите пълта? Смени темата, Ричард. Не знам. Какво искат? Не знам. Къде са в момента? Не знам. Италианците бяха в синята импала, вече на 15-тина километра северно от Мариот. Зад вулана беше Роберто Касано, а Анджело Манчини седеше до него. Касано изпитваше трудности да се задържи зад червения форт на хората на Сафир, а двамата шофьори правеха съвместни усилия да не изгубят от поглед хората на Махмейни. Големият черен кадилак беше истинска фурия и без усилия летеше с 130 км в час, далеч от комфортното пътуване, за което беше създаден. Тежката карусерия подскачаше и се люшкаше по неравностите на пътя и представляваше доста странна гледка. Това кола под найм ли е? Напрегнато подхвърли Анджело Манчини, без да отлепя поглед от кадилака. Касано беше по-спокоен въпреки напрежението, свързано с поддържането на необичайно високата скорост по тесния път. И мислеше усилено. Според мен не е, замислено отвърна той. Каква е тогава? Да не би онези типове да разполагат с собствени коли във всеки щат? Ей така, за всеки случай? Не знам, отвърна Касано. Отначало си помислих, че е лимузина от онези, които се предлагат с шофьор. Ама не е. Още в града успях да зърна онзи негодник зад вулана. Същия, който ти се зъбеше. Не го харесах, отбеляза Касано. Яс. А сега още по-малко. Май ще излезе, че са по-големи от нас. Много по-големи, щом разполагат с коли във всеки щат. Долитат с частния самолет на някое казино и хоп, на пистата ги чака кола. Що за типове са тези? Не знам, промърмори Касано. Да не би това отпред да е катафалка. Не мирясваше Манчини. Да не би иранците да имат верига от погребални агенции. Махмейни се обажда в най-близката от тях и разпорежда да изпратят кола. Така нещата се връзват, не мислиш ли? Според мен иранците не се занимават с погребален бизнес. С какво друго тогава? Колко щата има в тази шибана страна? 50, нали? Това означава най-малко 50 коли, всяка на тяхно разположение. Дори Махмейни не може да поддържа бизнес в 50 щата. Е, Аляска и Хаваите можем да ги изключим. Но Небраска. Колко нагоре в списъка му е Небраска? Не знам, отвърна Касано. Добре, прав си, въздъхна Манчини. Трябва да е кола под найм. Вече ти казах, че не е, поклати глава Касано.
не може да бъде под наем, защото е стар модел. Времената станаха трудни. Може би не си сменят колите всяка година. Но тази не е модел от миналата година, нито от предишната. Практически е истинска антика. Кола на възрастен човек. Кадилакът на дядото от съседния двор. Може би тук предлагат под наем и такива антики. А защо му е на Махмейни такава кола? Добре де, каква е тогава? Няма значение каква е. Ти не схващаш общата картина. Пропускаш най-важното. А какво е то? Тази кола си беше пред хотела. Забрави ли, че паркирахме точно до нея? Късно след обед, когато се прибрахме. Онези типове ни бяха изпреварили. Знаеш ли какво означава това? Означава, че са били там още преди Руси да помоли Махмейни да ги изпрати. Шантава работа. Тук става нещо много странно. След няколко километра по двупосочния път в посока северок златистият джип стигна до кръстовището с друг двупосочен път, който водеше на запад към Уайоминг, също толкова скучен и прав като стрела. Ричър си представи инженерите и конструкторите от преди век, наведени над карти и чертежи с дълги линии и остри моливи в ръце, да създават инфраструктурата на девствената земя. «Колко още остава, Джон?» попита той. «Вече сме близо», отвърна младежът. Поредното доста мъгляво изявление. В някои случаи близо означава 50 или 100 метра, но в Небраска със сигурност ставаше въпрос за 15 км и 15 минути. После далеч напред и вдясно от пътя се появи разсеяна светлина, идваща сякаш от нищото. Джипът намали, направи поредния завой под прав ъгъл и пое на запад по друга права отсечка, асфалтирана по различен начин от останалите пътища в района. Частен път, който водеше към някакво недостроено или полуразрушено промишлено съоръжение. Пред тях се появи бетонирана площадка с размерите на футболно игрище, може би някогашен паркинг, но по-вероятно основи на фабрика, която или не е била построена, или е била разрушена. Площадката беше оградена от всички страни с дебела мрежа на височина човешки ръст, над която се виждаха кълба бодлива тел. Върху част от стълбовете бяха монтирани осветителни тела с обикновени 60 или 100 ватови кружки, наподобяващи по-скоро обикновено градинско осветление. Огромното пространство беше пусто, ако не се смятаха двата сиви микробуса на разчертаното място в дъното, предназначено за три коли. Пътят се стесняваше към двойния портал, който осигуряваше единствен достъп до квадратния плац, а после продължаваше към ниска и дълга едноетажна сграда, построена от тухли по правилата на класическата промишлена архитектура на 40-те години. Административна сграда, предназначена да обслужва някогашната фабрика. Почти сигурно без военно предназначение. Когато правителството реши да строи нещо по време на война, то неизбежно избира терен навътре в сушата, далеч от крайбрежните части на страната, които са обект на постоянни въздушни бомбардировки и потенциална инвазия. А Небраска разполагаше с много такива терени, предоставени на държавата за изграждане на всякакви съоръжения, които имаха отношение към студената война. По всяка вероятност много от тях продължаваха да действат, но имаше и такива, най-вече фабрики за производство на бойно оборудване от първа необходимост, като обувки, патрони и бинтове, които изчезваха още преди мастилото да изсъхне върху документите на военното министерство. Ето това е, обади се младежът на име Джон. Живеем в административната сграда. Въпросната сграда имаше плосък покрив с тухлен парапет и дълга редица еднакви прозорци с боядисани в бяло черчевета. В средата й се виждаше съвсем обикновена двойна врата, от двете страни на която светеха две мъждиви кружки. До нея се стигаше по къса бетонна пътека, която започваше от павирена площадка с големината на два тенис корта. Някогашният паркинг на фабричната управа. В сградата не светеше. Изглеждаше самотна и изоставена. «Къде са спалните?» попита Ричър. «Вдясно», отвърна Джон. «А твоите приятелчета са там, така ли?» «Да. Петима. С теб стават шест. Доста крака за чупене. Да вървим да го направим». 38. Ричър свали с пътника си по същия начин, по който го беше качил, през дясната врата, с задника напред, лишавайки го от задължителното за евентуални изненади равновесие. Тръгна след него с пистолет в ръце, а очите му опипваха ограденото пространство. «Къде са комбайните и другата техника?» попита той. «В завода в Охайо, за ремонт.
Това са специализирани машини, които изискват поддръжка. А някои от тях са на повече от 30 години. А онези микробуси? Сервизни са, за всичко. Дребни поправки, смяна на гуми, такива неща. Не трябва ли да бъдат три? Единия го няма, вече няколко дни. Защо? Не знам. Кога ще се върнат комбайните и тежкотоварните камиони? Попита Ричард. На пролет. В началото на лятото тук е доста оживено, така ли? Да, кимна младежът. Люцерната се прибира рано. Нужна е голяма подготовка преди кампанията и доста поддръжка след нея. Тук гъмжи от народ. 5 дни в седмицата. По-скоро 7. Говорим за около 16 200 хектара обработваема земя, реколтата е голяма. Младежът затвори вратата и направи крачка напред. После спря, защото и Ричард беше спрял, за да огледа павирания правоъгълник пред сградата. Някогашният административен паркинг в момента беше абсолютно празен. Къде паркираш, Джон? Попита той. Ей там, срещу вратата. А приятелчетата ти? Също там. Защо тогава не ги виждам? Нощната тишина изведнъж натежа и младежът полуотвори уста и се завъртя, сякаш очакваше приятелите му да се крият някъде наоколо, за да го стреснат. Като лоша шега. Но приятелите му ги нямаше и той бавно се извърна към Ричард. Предполагам, че някой ги е повикал. Ти ли? Присви очи Ричард. Когато тръгна след мисис Дънкан. Не, кълна се. Не съм се обаждал. Можеш да провериш телефона ми. Кой тогава ги е повикал? Вероятно мистър Дънкан. Имам предвид мистър Джейкъб. Защо да го прави? Не знам. Тази нощ не би трябвало да се случи нищо. Обадил се е на тях, но не и на теб. Не се е обаждал на мен, заклевам се. Провери телефона ми. И не би трябвало да ми се обажда, защото съм на пост. Тогава какво става, Джон? Не знам. Имаш ли някакви предположения? Докторът. Или съпругата му. А може би и двамата заедно. Винаги са били най-слабата брънка във веригата. Заради пиенето. Може би братята Дънкан са стигнали до заключението, че те разполагат с някаква информация. За какво? За теб, естествено. Къде си в момента, какво си намислил, ще се върнеш ли? Това им е в главата. И им трябват 5 човека, за да получат отговор. Демонстрация на сила, отвърна младежът. Затова сме тук. Всеки би се разтърсил здравата от един внезапен нощен рейд. Добре, Джон, рече Ричард. Ти оставаш тук. Тук. Да, отиваш да си легнеш. Няма ли да ми причиниш зло? Ти вече си го причини. Не оказа никаква съпротива на подребен и по-възрастен мъж от теб. Ти си страхливец, Джон. Би трябвало вече да си го осъзнал. А за мен това е равносилно на извадена лакът на става. Лесно ти е да го кажеш с тоя пищов в ръка. Ричард прибра глака в джоба си и протегна ръце. Абсолютно празни, с дланите нагоре и разперени пръсти. Сега вече нямам пищов. Хайде да те видя, дебелако. Младежът не помръдна. Хайде, скачай, подкани го Ричард. Покажи на какво си способен. Младежът не помръдна. Ти си страхливец, повтори Ричард. Не заслужаваш храната, с която се тъпчеш. Ти си 150 кг торба слойна. А на всичкото отгоре си и грозен. Младежът не каза нищо. Давам ти последен шанс, рече Ричард. Ела и опитай да бъдеш герой. Младежът се обърна и тръгна към тъмната сграда. С отпуснати рамене и наведена глава. След 10 крачки спря и се обърна. Ричард заобиколи джипа отзад и седна зад вулана. Седалката беше прекалено изтеглена назад. Младежът наистина беше огромен. Не пожела да я регулира пред очите му, спрян от някакво глупаво чувство за мъжко достоинство. Запали мотора и потегли, а седалката нагласи в движение. Джипът вървеше добре, но спирачките му бяха доста меки. Резултат от паническото спиране там, при изоставената сграда край пътя. 5-годишно износване на дискове и накладки, получило се само за един миг. Но Ричард не хаеше. Не се налагаше да прибягва до спирачния педал. Сега важното беше да кара бързо, а не да намалява скоростта. Когато човек пътува сред пълен мрак без никакво движение наоколо, 30 км са много. По пътя Ричард не видя абсолютно нищо. Никакви светлини, никакви автомобили. Всичко беше замряло. Той излезе обратно на правия двупосочен път северно от мотела и 5 минути по-късно мина покрай него.
Беше затворен и тъмен. Никакъв син неон, никаква дейност, никакви коли с изключение на потрошеното Субару. То продължаваше да си стои на асфалта, мокро от русата, клекнало на омекналите си гуми, тъжно и неподвижно като прегазен на пътя елен. Ричард се стрелна по край него и зави надясно. После наляво и пак надясно сред пустото поле, както го беше правил вече два пъти. Пред очите му бавно изплува безличното ранчо с недовършената ограда и равния двор. Светеше от всякъде. Приличаше на пътнически кораб на среднощния океан. Но без признаци на оживление. На алеята отпред нямаше никакви коли. Нито пикапи, нито джипове. Никакви едри фигури в сенките. Никакви звуци или движение. Нищо. Входната врата беше затворена. Прозорците също. Ричард зави и спря пред вратата. Изправи се точно срещу шпионката и натисна звънеца. Чакането се проточи цяла минута. После шпионката потъмня и просветля, ключалката изштрака и на прага застана докторът. Изглеждаше уморен, смазан и разтревожен. Съпругата му надничаше зад него от ярко осветения коридор с залепена до ухото слушалка. Телефонът беше старомоден. Голям и черен, поставен върху малка масичка. С циферблат за набиране и на вид на спирала кабел. Тя не говореше, а слушаше. Напрегнато, с присвити очи. Значи се върна, каза докторът. Да, кимна Ричард. Защо? Добре ли сте? Футболистите бродят наоколо. Знаем, рече докторът. Току-що научихме по телефона. Не са ли идвали тук? Още не. Знаете ли къде са? Не сме много сигурни. Може ли да вляза? Попита Ричард. Разбира се, извинявай. Докторът се отмести и го пропусна в добре затопления коридор. Цялата къща беше топла, но изглеждаше по-тясна отпреди. Като малка и отчаяна крепост. Докторът затвори след него, превъртя ключа в ключалката и постави веригата. Успя ли да разгледаш полицейските досиета? Попита той. Да, кимна Ричард. И? В тях липсват достатъчно факти за твърдо заключение, отвърна Ричард, докато се насочваше към кухнята. Зад гърба му съпругата на доктора възкликна. Какво? Което прозвуча озадачено и леко шокирано. Той се обърна да я погледне. Тя не каза нищо повече, а само въртеше очи и слушаше. Докторът го последва в кухнята. Искаш ли кафе? Попита той. Което на практика означаваше не съм пиян. Искам, разбира се, отвърна Ричард. И то много. Докторът се зае да зарежда кафе-машината. В кухнята беше дори по-топло от коридора. Ричард свали шубата си и я приметна на облегалката на близкия стол. Какво означава недостатъчно факти? Попита докторът. Означава, че не успях да разбера как са го направили братята Дънкан, отвърна Ричард. Наистина липсват доказателства. А ти се върна, за да откриеш такива доказателства, така ли? Върнах се, защото двамата италианци, които ме преследваха, изглежда, са се присъединили към сили на Обединените нации. Но не и умиротворителни сили. Мисля, че всички ще тръгнат насам и искам да разбера защо. Гордост, въздъхна докторът. Фамилията Дънкан не може да търпи някой да се бърка в делата им. Хората им не могат да се справят с теб, затова са повикали подкрепления. Нещо не се връзва, поклати глава Ричард. Ти прекрасно знаеш, че италианците бяха тук преди мен. Чу какво каза Елинор Дънкан. Причината вероятно е друга. Има ли си някакви пререкания с фамилията? Защо тогава ще помагат на братята Дънкан в спора им с теб? Не знам. Колко души идват насам? Петима, обади се съпругата му от коридора. Току-що беше приключила телефонния разговор. Влезе в кухнята и добави, освен това не идват насам, а вече са тук. Мълвата ги е изпреварила. Двамата италианци с още трима души. Общо с три коли. Италианците с синия шевролет, други двама с червен форт и още един с черен кадилак, за който всички са готови да се закълнат, че е кадилакът на Сет Дънкан. 39. Ричард си наля чаша кафе и потъна в размисъл. Оставих кадилака на Сет Дънкан пред Мариот, промълви след дълго мълчание той. А как се върна тук? Попита съпругата на доктора. Взех мали бутон на един от лошите. Това отпред. Не, това е джипът, който взех от един футболистите. А какво е станало с кадилака? Предполагам, че след като свих колата на онзи тип, той е свил моята.
Може би не нарочно, а защото в градчето няма кой знае какъв избор. Не е искал да краде някой скапан пикап, нито пък нова кола с сложна електроника. Харесал си е Кадилака, който най-вероятно е бил единствената подходяща кола наоколо. Или просто го е мързяло да обикаля и да търси. Колата си беше там, пред хотела, редом с техните. Успя ли да ги огледаш? Само четиримата новодошли без италианците. Това прави шестима, а не петима. Къде е шестият? Мога да ти кажа само едно, въздъхна Ричард. Сакът на онзи, който е свил Кадилака, не е в багажника, а на задната седалка. Откъде знаеш? Шестият е в багажника. Лично го сложих там. Дали разполага с достатъчно въздух? Вече не му трябва въздух. Господи Исусе! Какво се случи? Мисля, че първо ще искат да отстранят мен, а после ще свършат работата, за която са дошли, въздъхна Ричард. Не мога да го обясня. Тази вечер са се събрали в Мариот и италианците са обявили задачата и са предложили някакво описание на останалите. Със сигурност бегло, защото все още не сме се срещали очи в очи. Но малко по-късно се сблъсках с един от новодошлите в фоайето на хотела. Той ме гледаше втренчено. Сякаш се питаше дали аз не съм човекът, за когото бяха говорили току-що. Виждах го как мисли. После излязохме на паркинга. Той бръкна в джоба си и аз го ударих. Чувал ли си за Цомоти от Сордис? Травма на гръдната стена, кимна докторът. Причинява фатална сърдечна аритмия. Виждал ли си как действа? Не. Аз не бях. Но вече мога да ти кажа, че действа безотказно. Какво имаше в джоба му? Нож, пистолет и шофьорска книжка, издадена в Вегас. Вегас. Сбърчи вежди докторът. Може би братята Дънкан имат комърджийски дългове. За това ли става въпрос? Възможно е, отвърна Ричард. Очевидно живеят на широко от дълго време насам. Парите им все идват от някъде. Как така от някъде? От 30 години насам рекетират близо 40 ферми, плюс мотела. Това са много пари. Не са, поклати глава Ричард. Този район трудно може да се нареди сред най-богатите в света. Дори да прибират половината от заработката на хората, пак няма да съберат пари за едно нощно гърне. Но въпреки това се живее като крес, освен това държат на заплата цял футболен отбор. Няма как да го правят, ако разчитат единствено на сезонните си приходи. Има време да мислим за това, обади се съпругата на доктора. В момента футболистите върлуват наоколо, но ние не знаем къде и защо. Това е по-важно. Дороти Кол може да се отбие. Тук. Вдигна вежди Ричард. Сега. И това се случва понякога, поясни докторът. Женска солидарност. Подкрепят се взаимно, сякаш са сестри. Най-беззащитните, разбира се. Точно такива сме ние с Дороти, добави съпругата му. Понякога към нас се присъединяват и други в зависимост от степента на паниката, която ги е обзела. Идеята не е добра, поклати глава Ричард. Главно от тактическа гледна точка. Така мишената им ще бъде само една вместо няколко. Силата им е в числеността. Обикновено се получава. Понякога онези хлапаци стават свенливи и не искат свидетели, особено когато ги изпращат срещу жени. Отидоха в дневната заедно с кафето. Оттам имаха добра видимост към пътя. Той беше абсолютно пуст, почти незабележим в мрака. Седяха на столовете с високи облегалки и мълчаха. Натъмно, за да виждат по-добре през прозорците. Разкажи за досиетата, обади се най-накрая докторът. Попаднах на една снимка, рече Ричард. Оказа се, че детето на Дороти е било азиатче. Виетнамче, уточни съпругата на доктора. Артикол беше ходил там. Предполагам, че нещо го е впечатлило, защото малко след като започна нашествието на виетнамски имигранти, те подадоха документи за осиновяване. Много ли бяха тукашните хора, които заминаха за Виетнам? Доста. Включително и братята Дънкан. Мисля, че не. Те имаха постоянна работа. Също като Артикол, изтъкна Ричард. С него беше друго. Разни хора, разни идеали. Кой председателстваше местната наборна комисия? Баща им. Старият Дънкан. Значи синовете не са продължили с фермерството, за да му доставят удоволствие. Правили са го, за да се спасят от мобилизация. Предполагам. Добре е да се знае, че освен всичко друго са били и страхливци.
Кажи нещо за следствието, настоя докторът. Дълга история, въздъхна Ричард. Материалите по делото запълват 11 кашона. И? Следствието е имало проблеми. Какви? На първо място с концепцията. Останалото не е важно. Следствието е водил детектив на име Карсън. В рамките на 12 часа изгубил твърдата почва под краката си. Започнало е като издирване на безследно изчезнало дете, но постепенно се превърнало в разследване на убийство. Но Карсън не се върнал на место престъплението в светлината на новите подозрения. През първата нощ накарал хората да проверяват собствените си допълнителни постройки, нещо съвсем нормално, когато става въпрос за изчезнало дете. Но после изобщо не си направил труда да се върне там и да ги провери лично. С изключение на дома на някаква възрастна двойка, която дори не излязла от къщата си. Всички останали вече били обявили, че не са открили нищо. Нещо като: не, сър, детето не е при нас и никога не е било. На този етап Карсън би трябвало да започне отново, третирайки всеки един фермер като потенциален заподозрян. Но той не го направил. Базирайки се на събраната информация, той се концентрирал единствено върху фамилията Дънкан. Но тя се оказала чиста като сълза. Мислиш, че някой друг го е извършил, така ли? Би могъл да бъде всеки, който е минавал случайно от тук. Или всеки от местните жители. Без Дороти и Артър Кол, разбира се, но и без тях възможностите са 39. Според мен това беше дело на братята Дънкан, тръсна глава съпругата на доктора. Три държавни институции не мислят като теб. Може би са сгрешили. Ричард кимна, но това остана незабелязано в тъмното. Може би, каза той. Не е изключено да са допуснали и друга концептуална грешка. Поради липса на въображение. Установено е, че никой от фамилията Дънкан не е напускал фермата, а детето не се е появявало там. Два факта, потвърдени от достоверни свидетелски показания. Четирима младежи са работили по оградата. Криминологичните изследвания също не дали резултат. Но братята Дънкан биха могли да имат съучастник. Пети човек, който би могъл да отвлече детето и да го скрие някъде другаде. Карсън изобщо не стигнал до подобна мисъл и не проверил познатите на семейството. А би трябвало. 5 години стоиш без ограда, а после изведнъж решаваш да я строиш точно в деня, в който изчезва едно дете. Това би могло да се окаже предварително подготвено алиби. Карсън поне би трябвало да си зададе такъв въпрос. На негово място аз със сигурност щях да го направя. Кой би могъл да бъде петият човек? Всеки, отвърна Ричард. Приятел, някой от шофьорите. Ясно е, че детето е отвлечено с автомобил, защото велосипедът му така и не е бил открит. Винаги съм се питала за този велосипед. Имали ли са някой близък приятел? Виждала ли си такъв, докато си гледала сет? Е, виждала съм. Поне няколко души. Става въпрос за близък човек, с когото са споделяли и на когото са имали пълно доверие. От тяхната черга. Мъж. Почти сигурно мъж. Мръсник като тях. Не съм сигурна. Не си спомням. Къде би могъл да я отведе такъв мъж? Теоретично навсякъде. Което е още една сериозна грешка. Карсън проверил единствено фермата на Дънкан. Абсурдно е да не претърси депото на транспортните автомобили. Според мен това едва ли би дало резултат, защото в началото на лятото там е било много оживено 7 дни в седмицата. Заради люцерната или бог знае какво. Едва ли някой е щял да скрие отвлечено дете на място, което гъмжи от очевидци. Но едно друго място Карсън е бил длъжен да претърси, но не го е направил. Просто го е пренебрегнал. Може би от невежество, може би защото е бил объркан. Кое място? Ричард не успя да отговори, защото стаята изведнъж се изпълни с ярка светлина, която прогони сенките, заливайки стените, тавана, лицата им. Ослепително бяла, подвижна. Светлината на фарове, нарязана на безброй квадратчета от мрежата на оградата. Кола, която бързо се приближаваше от изток. 40. Беше раздрънканият пикап на Дороти Кол. Ричард го разбра в мига, в който видя светлината на фаровете, а до слуха му достигна боботенето на пробития ауспух, наподобяващо рева на мотоциклет. Голям мотоциклет, като Харли Дейвидсън, спрял на червено. Пикапът бързо стигна до оградата и закова пред нея. Дороти остана в кабината, очевидно озадачена от присъствието на златистия джип в алеята. Може би го беше разпознала. Джипът на един от футболистите.
Може би го познаваше много добре. Съпругата на доктора излезе в коридора, отключи входната врата и махна да се приближи. Но Дороти Кол не помръдна. За 25 години се беше научила да бъде предпазлива. Очевидно подозираше някакъв номер. Ричард стана и се присъедини към съпругата на прага. Посочи джипа, после заби пръст в гърдите си. Ясно и недвусмислено като стрелките на семафор. Това е моята кола. Дороти Кол вкара пикапа в алеята, изключи мотора и тръгна към вратата. На главата си имаше вълнена шапка, а надолу беше облечена с ватирано пълто, разкопчано над сива рокля. Идваха ли футболистите? Попита тя. Още не, отвърна съпругата на доктора. Какво искат според вас? Не знаем. Влязоха вътре и докторът залости вратата. Върнаха се в гостната, вече четирима. Дороти Кол съблече пълтото си, защото беше топло. После се наредиха на столовете, с лица към прозореца. Като на кино. Дороти се оказа редом с Ричард. Не идваха ли при теб? Попита я той. Не, поклати глава тя. Но мистър Винсент видял един от тях да минава по край мотела. Преди 20-ина минути. Това бях аз, рече Ричард. На път за насам, с колата на един от тях. Вече останаха само петима. Ясно. Разбирам. Но все още съм разтревожена. Защо? Защото до сега би трябвало някой от нас да зърне поне един от тях, който да обикаля наоколо. Но това не се случи. Значи не са се разпръснали, а се движат в пакет. Мен ли търсят? Възможно е. В такъв случай не бих искал да ги привличам насам. Искате ли да си тръгна? Може би, отвърна Дороти. Да, рече докторът. Не, отсече съпругата му. Безизходно положение. Не можеха да вземат решение. Отново се извърнаха към прозореца и продължиха да наблюдават пътя. Той беше все така тъмен. Облаците се разкъсаха, небето просветля. Наближаваше един след полунощ. Мотелът беше затворен за през нощта, но Винсент продължаваше да стои пред един от прозорците на фоайето и да гледа навън. Преди минути по пътя мина златистият джип, който беше виждал много пъти. Той беше собственост на един изключително неприятен тип на име Джон. Истинско говедо, дори по стандартите на фамилията Дънкан. Веднъж го беше накарал да падне на колене и да моли за пощада. Цели 5 минути беше скимтял като куче с вдигнати ръце, за да не бъде пребит. Зърнал джипа, Винсент грабна телефона да съобщи новината, след което отново застана на пост до прозореца. Изтекоха 20 минути, след което зърна петимата мъже, за които говореха всички. Странният конвой отби и спря на паркинга. Синият Шевролет, червеният Форд и черният Кадилак на Сет Дънкан. По телефона вече му бяха съобщили, че някой друг използва Кадилака на Сет. Никой не знаеше как и защо, но той получи възможност да разгледа човека. От шофьорското място слезе дребен и небръснат мъж с измачкани дрехи, мургав чужденец като онези, които беше виждал по телевизията с новини от Близкия изток. После от Шевролета слязоха двамата, от които вече имаше неприятен спомен, а накрая от червения Форд се измъкнаха още двама, високи мургави здравеняци, също чужденци. Събраха се на плътна групичка в мрака. Винсент не допускаше, че са дошли специално заради него. Имаше много други причини да спрат тук. Неговият паркинг беше единственото място за почивка в продължение на километри. Много шофьори го използваха по всевъзможни причини. Да хвърлят едно око на пътните си карти, да съблекат връхните си дрехи, да извадят нещо от багажника или просто да се разтъпчат. Паркингът беше част на собственост с съответните обозначения, но от години се използваше като обикновена, достъпна за всички отбивка от пътя. Винсент стоеше до прозореца и наблюдаваше. Петимата мъже разговаряха помежду си. Прозорците на мотела бяха стандартни, закупени от родителите му още през 1969 година. С вътрешни штори. Отваряха се навън с помощта на обикновени дръжки. Винсент реши да отвори онзи, зад който стоеше. Съвсем малко, само сантиметър-два. Това беше почти задължително. Може би щеше да долови част от разговора на непознатите. Може би щеше да получи ценна информация, която по-късно да разпространи по телефона. Всеки от местните се чувстваше длъжен да даде своя принос. Системата работеше така. Хвана дръжката и внимателно започна да я натиска. Отначало тя тръгна леко, но после изведнъж зацикли. Крилото беше залепнало за уплътнителната лента. От боята, мръсотията и рядката употреба.
Опита се да го отлепи, използвайки палеца и показалеца си. Съвсем лекичко, за да не вдига шум. Петимата продължаваха да разговарят. Всъщност, говореше мъжът от Кадилака, а другите го слушаха. Свалих партньора си на около километър и половина от тук, обясни иранецът. Ще действа в тил, защото така ще бъде най-полезен. Обходните действия винаги дават резултат. А ще поддържа ли връзка с нас? Попита Роберто Касано. Разбира се. Нали сме екип? Трябваше да го задържиш, докато изработим конкретен план за действие. Не ни трябва план. Работата е проста, да отстраним някакъв тип, който действа сам. Толкова ли е трудно? Ти нали каза, че местните ще помагат? Местните спят. Ще ги събудим. С малко късмет можем да приключим още преди разсъмване. А после какво? После ще изкараме деня в компанията на братята Дънкан. Всички се нуждаем от тази доставка, заради нея сме тук. Затова ще използваме времето си за нея и за нищо друго. Откъде ще започнем? Ти ми кажи. От доста време си тук. Докторът, рече Касано. Той е най-слабата брънка във веригата. Къде е тоя доктор? Попита иранецът. На югозапад от тук. Добре, иди да поговориш с него. През това време аз ще свърша една друга работа. Защо? След като ти знаеш, че той е най-слабата брънка, знае го и Ричард. Баз държа, че не е там. Затова предпочитам да свърша малко работа, докато ти си губиш времето. Винсент се отказа да разлепва прозореца. Стана му ясно, че той няма да се отвори, без да издаде силен звук, а в момента това беше крайно нежелателно. А и по всичко личеше, че импровизираното съвещание навън вече беше свършило. Дребният с измачканите дрехи седна зад волана на Кадилака и голямата черна лимузина описа широк кръг по чакъла. Фаровете й осветиха прозореца, зад който се криеше Винсент, но той успя да клекне на време. В следващия миг Кадилакът излезе на пътя и изчезна в южна посока. Останалите четирима останаха по местата си, изпращайки с поглед голямата кола. Когато габаритите й се стопиха в мрака, те се разделиха по двойки и започнаха да говорят. Образуваха странно симетрично каре, всеки бръкнал в десния джоб на пълтото си. Той няма партньор, промърмори Роберто Касано, продължавайки да гледа в посоката, в която беше изчезнал Кадилакът. Никой няма да работи в тила. И какъв тил, по дяволите? Това са празни приказки. Има партньор, разбира се, поклати глава наемникът на Сафир. Всички го видяхме, нали беше в стаята ти? Изчезнал е. Заедно с шибаната кола, която са взели под наем. А тоя тип си е сам самичък. Откраднал е Кадилака от паркинга на хотела. С очите си видях, че беше там. Настъпи мълчание. Освен ако някой от вас няма пръст в тая работа, обади се Касано. А може би и двамата. Какви ги дрънкаш? Всички тук сме възрастни хора, добави Касано. Имаме известен опит. Затова нека не се преструваме, че нищо не ни е ясно. Махмей ни е наредил на хората си да ни очистят. Така са постъпили и Сафир, и нашият приятел Руси. Всеки един от тях иска цялата торта за себе си. И ние прекрасно го знаем. Ние не сме направили нищо, обади се ливанецът. Според нас това е ваша работа. Обсъдихме нещата по пътя насам. Ясно е, че Кадилакът не е кола под наем. И на нас ни е ясно. Сигурен ли си? Да. Заклеваш ли се? Първо ти. Заклевам се в гроба на майка си, каза Касано. И аз се заклевам в гроба на моята, каза ливанецът. Какво тогава се е случило? Другият е избягал. Явно се е изплашил. Или не е достатъчно дисциплиниран. Може би Махмейни не е такъв, за какъвто го мислим. А това отваря нови възможности. Никой от останалите не каза нищо. Имаме право на глас, не мислите ли? Подхвърли Касано. Ние четиримата. Бихме могли да ликвидираме и другия човек на Махмейни, но да не се закачаме помежду си. Така Руси и Сафир ще получат по 50%, а и ние също ще спечелим. Предлагаш примирие. Примирията са временни. По-добре да го наречем съюз. Звучи по-окончателно. Ново мълчание. Хората на Сафир се спогледаха. Решението не беше трудно. Война на два фронта или само на един? Историята е пълна с примери за умни хора, които са предпочели второто пред първото. Звезда, звезда, звезда. Винсент продължаваше да наблюдава през прозореца. Разговорът беше спокоен, водеше се тихо.
В един момент възникна леко напрежение, после нещата се отложиха. Това пролича по отпуснатите стойки на участниците, по разменените изпитателни погледи и последвалите леки усмивки. После и четиримата извадиха ръцете си от джобовете и се здрависаха. По права линия и на кръст. Последваха потупвания по гърбовете. Четирима нови приятели, които се чувстваха прекрасно в компанията си. Размениха си още няколко думи, произнесени спокойно и дори небрежно. Решението беше взето. След нова серия от потупвания по гърбовете, този път в смисъл скоро пак ще се видим, двамата мургави здравеняци се качиха в червения си форт, затръшнаха вратите и включиха двигателя. В същия миг италианецът, който беше говорил най-много, сякаш си спомни нещо, обърна се и почука на прозорчето. Стъклото бавно се плъзна надолу. В ръката на италианеца проблесна пистолет. Тялото му направи лека чупка в кръста. Последваха чифт ярки оранжеви пламъчета в бърза последователност. Сякаш във вътрешността на купето блесна светкавицата на фотоапарат. Два оглушителни трясъка. След кратка пауза още два, отново съпътствани от оранжеви светкавици. Всичко беше изпълнено старателно, спокойно и точно. Италианецът се отдръпна и Винсент успя да зърне мургавите здравеняци, проснати на седалките. Бяха някак смалени, като спукани балони. Оплескани с някаква тъмна субстанция. Главите им висяха към гърдите и изглеждаха странно. Защото части от тях липсваха. Винсент се просна на пода и повърна. После запълзя към телефона. Звезда. Анджела Манчини отвори багажника на червения форт и огледа двата куфара на колелца от изкуствена материя, които до голяма степен потвърждаваха една от теориите му. Истинските мъже си носят багажа, а не го търкалят като някакви мадами. Дръпна ципа на единия от тях и откри няколко старателно сгънати ризи заедно с закачалките. Избра най-горната, развинти капачката на резервуара и я пъхна вътре с помощта на парче от закачалката. Навън остана да виси само единият ръкав. Манчини извади кибрита, който беше прибрал от масата на ресторанта до хотел Мариот, и драсна една клечка. Ръкавът пламна. Без да губи повече време, той се отдалечи от колата, качи се в синия шевролет до Роберто Касано и двамата бързо потеглиха. Пътят зад мрежестата ограда беше все така тъмен. Докторът отскочи до кухнята и се върна с 4 чаши горещо кафе, наредени върху пластмасов поднос. Съпругата му мълчеше. Дороти Коло до нея също не обелваше нито дума. Женската солидарност в действие. Поредната дълга нощ от 9000 нощи през последните 25 години. Повечето от тях спокойни, други – не. 9000 залеза, всеки от които предполагаше откровение. Ричард мълчеше в очакване. Знаеше, че Дороти ще поиска да научи какво е открил в полицейския архив. Но жената все още не задаваше въпроси и той не бързаше. Нямаше намерение сам да отваря дума по темата. През годините се беше сблъсквал с какви ли не човешки трагедии, но никоя от тях не можеше да се сравнява с тази, която беше сполетяла семейство Кол. Затова мълчеше и чакаше. 10 минути, 15. Още ли пазят досиетата? Попита най-сетне тя. Да, глухо отвърна той. Видя ли ги? Да. Включително нейната снимка. Била е много красива. Нали? Усмихна се тя. Не с гордост, защото детето не беше нейно собствено, но с някакво топло учудване. Все още ми липсва. Което е странно, защото би трябвало да ми липсват неща, които съм притежавала. Така и не видях нищо от онова, което щеше да се случи по-късно. Сега щеше да е на 33. Възрастен човек. Не ми липсват тези неща, тъй като нямам ясна представа какви биха били. Не знам каква щеше да стане. Може би майка, която щеше да си остане тук, може би жена с кариера, адвокат или учен, отдавна преместила се в някой голям град. Как беше в училище? Много добре. Пълна отличничка. Имаше ли любими предмети? Всички ли бяха любими? Къде беше тръгнала в онзи ден? Много обичаше цветята. Предпочитам да мисля, че беше тръгнала да бере цветя. Често ли обикаляше из околността? Непрекъснато, когато не беше на училище. Особено в неделя. Много обичаше да кара велосипед. Винаги отиваше на някъде. Невинни детски години. На нейната възраст и аз бях същата. Ричард помълча малко, после подхвърли. Дълго време бях нещо като полицай. Ще разрешиш ли да ти задам един сериозен въпрос?
Да, кимна тя. Наистина ли искаш да знаеш какво се е случило с нея? То не може да бъде по-лошо от онова, което си представям. Страхувам се, че може, въздъхна Ричард. Понякога става точно така. Затова те попитах. В някои случаи е по-добре да не знаеш. Дороти дълго мълча, после промълви. Синът на съседите чул призракът и да пищи. Видях го, рече Ричард. Пуши много трева. Понякога и аз го чувам. Наистина го чувам. И това ме очудва. Аз не вярвам в призраци. Аз също. Я ме погледи. Ричард се подчини. Стабилна жена, която познава живота. Някъде около 60. Честна и открита, съсипана от работа. И от мъка. С бавно побеляваща коса. Да, промълви тя. Наистина искам да знам какво се е случило с нея. Добре, кимна Ричард. Телефонът иззвъня 2 минути по-късно. Старомодният апарат издаде протяжен механичен сигнал, който прозвуча по-скоро скръбно, отколкото настоятелно. Съпругата на доктора скочи и изтича в антрето. Казало и млъкна. Клюкарската мрежа отново се беше задействала. Високият и изкривен от мембраната глас се чуваше чак в хола. Съпругата реагира с стреснато възклицание. Явно новините бяха важни. Дороти Коу се размърда на стола. Докторът се изправи. Ричард продължаваше да гледа през прозореца. Пътят беше все така тъмен. Съпругата на доктора се върна в хола. Беше по-скоро очудена, отколкото обезпокоена, повече смаяна, отколкото оплашена. Мистър Винсент току-що ми съобщи, че италианците са застреляли мъжете от червената кола. С пистолет. Убили ги на място, а после запалили колата им. Това се случило на паркинга, на метри от прозорците му. Настъпи мълчание, нарушено от Ричард. Е, това малко променя нещата, рече той. Как? До сега си мислех, че са изпратили 6 от една и съща организация, която поддържа някакви връзки с братя Дънкан. Но по всичко личи, че не е така. По-скоро си имаме работа с 3 представители на 3 организации. С Дънкан стават 4, а това означава наличието на хранителна верига. Братята Дънкан дължат нещо на някого, а той дължи нещо на някой друг. И така нататък, нагоре по веригата. Всички са инвестирали в сделката и са тук, за да запазят инвестицията си. А докато са тук, ще направят опит да се избият помежду си, за да скъсят веригата. Значи сме попаднали в центъра на някаква гангстерска война. Нека разглеждаме ситуацията от добрата и страна. Днес след обед тук пристигнаха 6 човека, но сега останаха само 3. 50% намаление на състава, което ме устройва. Трябва да се обадим в полицията, обади се докторът. Ами, поклати глава съпругата му. Полицията е на 100 км от тук, докато футболистите върлуват наоколо. Тази вечер трябва да мислим за тях. Трябва да разберем какви са плановете им. Как поддържат връзка помежду си? Попита Ричард. С мобилни телефони. Аз разполагам с един от тях. Остана в колата, с която се здобих. Може би трябва да ги подслушаме, за да разберем какво са намислили. Докторът дръпна резетата и отключи входната врата. Излязоха всички вкупом. Ричард отвори дясната врата на джипа, наведе се пред седалката и се изправи с телефон в ръка. Тънък и черен като блокче шоколад. Извърна се под ъгъл на отворената врата и вдигна капачето. Вероятно ще използват конферентна връзка, нали? Подхвърли той. И това нещо ще звънне, когато останалите 5 са се включили. По-вероятно ще вибрира, поклати глава докторът. Трябва да провериш настройките, регистрацията на обажданията и адресния списък. Там някъде ще откриеш и номера за достъп. Ти ги провери, отвърна Ричард. Не разбирам от мобилни телефони. Той заобиколи джипа и подаде телефона на доктора. После извърна глава наляво и веднага забеляза сиянието на изток. Висока потрепваща полусфера, която ритмично пулсираше. Бяла, почти синкава светлина. Към тях се приближаваше кола, която се движеше доста бързо. Беше на по-малко от километър. Разсеяната светлина се превърна в ярки, ниско монтирани фарове, кръгли, разположени близо един до друг, излъчващи ослепителни синкаво-бели снопове. Точно както преди. Фаровете бързо се приближаваха, леко подскачащи от твърдото окачване и спортния волан. Точно както преди. Отначало изглеждаха малки, защото бяха далеч. Но когато се приближиха, пак останаха малки. Защото си бяха такива.
Фарове на Мазда Мията, малка, ниска и червена. Ричър е разпознал от около 60 метра. Елинор Дънкан. Женското братство се увеличаваше. На 30 метра от тях Маздата намали скоростта си. Този път гюрукът беше вдигнат и приличаше на малка, здраво нахлупена шапка. Времето беше студено, а бързата идентификация вече не беше на дневен ред. Липсваше и пост, на когото да отвлича вниманието. Спирачките се включиха на 15 метра от тях. Мъглата зад купето се обагри в червено. На 7-8 метра Маздата навлезе в широк завой. На 3 метра Ричър си припомни три неща. Първо, Елинор Дънкан не участваше в клюкарската мрежа. Второ, пистолетът му беше останал в джоба на шубата. Трето, шубата беше на стола в кухнята. Маздата описа пълен кръг по хрущящия чакъл и закова зад пикапа на Дороти Кол. През широко отворената врата се измъкна дългата и клющава фигура на Сет Дънкан. В ръцете си държеше пушка.